Ами, добре дошли в курса. Не се познаваме все още с вас. Не съм имал удоволствието да ви водя за сега. Но пък за сметка на това, следващите 3 месеца ще бъдем заедно с вас. По 2 пъти на седмица. Може и по-често, ако хващам някакво упражнение или ако се виждаме извън курса. И супер съм щастлив, че мога да водя точно този курс. До сега водих на ваши колеги C Sharp, първия C Sharp. Не бях много очарован от качеството на студентите там, като мотивация и като начин на мислене. Нещо, което надявам се успяхме да им променим в рамките на курса и се надявам, че и вие ще започнете самия курс с такава нагласа, че това, което правим на курса и това, което научите на курса, си е изцяло и важно за вас и не е свързано с вашия изпит. Тоест, нагласата, че трябва да учите неща, които са свързани с изпита, и че трябва да учите за изпита, или че трябва да си учите нещата от курса, които са свързани с крайния проект, който трябва да направите, е хубаво да си го избиете от главата още от сега, защото не е полезно за вас. Не е хубаво да мислите по този начин, защото няма да научите важните неща, интересните неща, няма да се мотивирате да схванете онези допълнителни неща, които със сигурност ще имаме в лекциите. Не всички лекции ще завършват в 10 часа, може би са ви казали колегите, а вие сте били при Стамо, така че сте свикнали. Знаете много добре. Ние сме много добри приятели с него и знам много добре неговия стил на водене и знам, че вече сте посвикнали да поглъщате допълнителния материал, който ви дава. Да ви дава допълнителното извън лекциите и някакви неща, които се сети по средата на лекциите за важни. Казва ги, показва ви някакви неща и така нататък. Вече сте свикнали на този начин. Така че на мен ще ми е по-лесно с вас като група и на вас с мен като лектор, тъй като може би доста си приличаме по стил с Стамо. Така, друго интересно, което искам да ви кажа преди да започнем с материала и важно всъщност, за да върви по-приятно заниманията, е, че глупави въпроси няма. Не категоризираме въпросите като глупави, като скучни. Ако нещо не сме го казвали, а искате да го питате, питайте. Ако нещо сме го казвали и примерно сте закъснели, не сте го чули, искате да го повторим, може би въпросът колегата няма да го апрувне, но всички останали въпроси, които са свързани с материала, дори въпроси, които са извън материала, които са ви интересни от сферата, за работа и така нататък, ако не веднага на лекцията, то след нея или на следващата ще ги запазим и ще ги отговорим. Така че всичко, което ви е интересно, не се срамувайте да питате. Ако много ви е срам, слайдото е анонимно. Влизате, питате. Никой няма да ви се сърди, няма да ви сочи с пръст. Ако нещо се сетите по време на лекцията, е хубаво веднага да вдигнете ръка и да попитате, ако е свързано с конкретния слайд, за да може да е по-приятно и в последствие вашите колеги, които гледат после видеото, пък и вие след време, ако се присетите нещо, искате да си изгледате някое видео отново, нещата да са си последователни и сложени там. Слайдовете ще ни служат като насока, не винаги ще караме точно по слайдовете. Понякога може да казваме неща по-напред и така нататък, но важното за слайдовете е, че когато в последствие си отворите в бъдеще слайдовете, в тях ще има изчерпателно основните неща, които има на лекцията. По време на самата лекция няма да спазваме, може би, същия стил и същата последователност винаги на самия слайд или на самата презентация. И ще гледаме все пак да максимално много допълнителни неща към основните да добавим. Друго интересно, което си бях отбелязал да ви кажа, за Internet Explained лекцията, той ви показа колегата, тя се намира ето тук. Дама ви е като интересна лекция, защото тези неща, за ваше съжаление, но за радост на вашите колеги от C-Sharp, те ги имаха като common лекция, т.е. като лекция, която всичките там и C-Sharp, и Java, и JavaScript ги имаха като лекция и водихме и HTTP, и интернет, и за бази данни малко, още в началото. И те имаха късмета да имат подобни такива допълнителни неща. Знам, че във вашата програма го е нямало и би го даваме като бонус лекция. Тя е, мисля, че около 3 часа, ще си изгледате на един дъх, интересна е. Малко история разказваме, говорим за TCP, за OSI модела, за IP версия 4 срещу IP версия 6 и така нататък. Общо взето, неща, които до известна степен са свързани с днешната лекция за HTTP. Дали ще изгледате едното преди другото, не е толкова важно. Важно е да запомните нещата и от двете лекции.
Да, ще качим и презентацията. Така, относно софтуера, колегата ви каза, аз ви препоръчвам Visual Studio 2019. Да си го инсталирате, няма проблеми да върви паралелно с 2017 и 2019 да имате инсталирани едновременно. На първия курс и 2017 би ви свършило работа, но за следващия курс ASP.NET Core, който започва през юни месец, при него със сигурност ще има неща, които в Visual Studio 2019 ще ги ползваме и няма да ги има на 2017. Най-малкото начин на създаване на проекти, темплейта в началото и така нататък ще се различават до известна степен. Така че, ако не на този курс, то на следващия със сигурност си сложете Visual Studio 2019. Аз за целия ваш курс съм си умишлено преинсталирал лаптопа, за да може всичко, което правим като настройки върху лаптопа, върху Visual Studio-то, да го виждате вие. Тоест не съм настроивал нищо предварително. Ако нещо е интересно като настройка или нещо готино в Visual Studio, ще го видите как се прави. Не съм слагал ReSharper, също умишлено. Този курс мисля да не ползваме ReSharper, за да няма въпроси това от ReSharper или не е ли. Ще използваме чисто Visual Studio и ще си работим с това, което ни предоставят от Microsoft. Да, точно това си мислех сега, да ви покажа при инсталацията какво е хубаво да пуснете на Visual Studio. Не, че после не можете да влезете и да го добавите, ако нещо сте забравили, но е хубаво и при инсталацията да го има. Сега ще ви отворя инсталатора и ще ви покажа аз какво съм цъкнал и кое би ви свършило работа на вас. Така. Задължително избирате ASP.NET Web Development. Това нещо ще ни трябва за следващия курс. Друго нещо, което задължително също избирате, .NET Desktop Development. Тук са конзолните приложения, които ние ще правим основно в първия курс. Ще си правим нашия веб сервер, нашият custom MVC фреймворк, както каза колегата. Ще си ги правим като конзолно приложение, съответно ще ви трябва това нещо. Всичко друго е опционално, т.е. ако искате си го слагайте. Cross-platform developer аз съм сложил, маркирайте го за всеки случай. Вие не добавя много към инсталацията. И нещо, което също бях сложил и което също може да не го слагате в началото, Azure Development. Но не пречи, ако инсталирате, да си го изберете и него. В него ще има разни инструменти и допълнения, които ще ползваме в една от лекциите към края на втория курс, която е свързана с девелопмента и качването на нашия готов проект в интернет да живее някъде, съответно в тази платформа Azure. Другите неща вече не ни трябват. Ако решите някога да пишете мобилни приложения или игри, или на C++ и така нататък, имате много допълнителни неща, които може да си доинсталирате. Това е за инсталатора. 2019 е излязло, имаше въпрос в слайдото, откъде да си го свалите. Там, откъдето си сваляте по принцип софтуера, качили са го. Сложил съм умишлено и новия Windows. Няма значение точно коя операционна система използвате, кой Windows, стига Visual Studio-то ви да е 2019. Така. Друго важно да не забравим. Материалите са миналия курс всъщност ни отне много време да направим материалите, тъй като спрямо пък по-предния курс бяха изцяло от нулата правени. Тоест миналия курс правихме материали за този, тъй като почти нямаше материали или бяха много с не толкова добро качество. Тази година имаме повече време, тъй като вече материалите са готови и ще ги подобряваме. Тоест вашия курс със сигурност ще бъде една по-добра версия на курса от миналата година, което е страхотно за вас. Да видим, ако има някое въпросче, което можем да отговорим преди да сме започнали лекцията. Тук един колега пита дали може да започне проекта на ASP.NET от курса сега, като се придържа горе-долу към старото задание. Най-вероятно заданието ще остане подобно, тъй като и самата технология не се е променила кой знае колко за последните 9 месеца, откакто водихме предишния курс. Ако искате да си започнете да си правите проекта, започнете, но моят съвет е да си карате лекциите една по една и упражненията, да не изпускате нещо и да не скачате директно на проекта, тъй като този курс, който сега имаме, Web, който ние реално с вас не научаваме нещо, кой знае колко ново, не научаваме нова технология, не учим бази данни, ние се учим да си пишем нещо наше си свое. И може на този първия курс да гледате
като на някаква прелюдия или като на нещо, което да навакса някакви евентуални пропуски, които може би имате в обектно-ориентираното програмиране, в качествения програмен код, в базите данни. Тоест, този курс, всичките неща, които правим и с факта, че си създаваме нещо наше от нулата и си го пишем и е нещо сравнително голямо, защото един MVC фреймворк не е нещо малко със сигурност, а това нещо е много хубаво така наваксване на всякакви пропуски, които имате до, от материала до момента. Ще обръщаме много внимание на най-различни трикове в Visual Studio, на качествения програмен код, на добрите практики при програмирането и този първи курс, той затова е малко, така, малко по-кратък е, но благодарение на него ще имаме тази възможност с вас да видим неща, които евентуално може би имате като пропуски. Не защото не са ви ги преподали, а защото просто не е имало място в програмата до сега къде да ви ги сложат. Къде ще деплойвате проектите в края на курсовете? Най-вероятно ще е в Azure, но затова ще уточним допълнително, ще говорим с колегите. Може да имаме опция да си ги качите, ако намерите някакъв друг читав хостинг, да си ги качите и там, но препоръчвам ви да свикнете с тази платформа Azure. Много е вероятно на работа, като отидете, проектите, които вашите колеги ще пишат, да са именно в Azure, да се използва Azure DevOps за Continuous Integration и така нататък. Така че ще свикваме основно с тази технология, този провайдер. Кое бих препоръчал на колегата? Може би това е свързано с предишния въпрос за проекта. Web API Angular или MVC Angular? От тези изборени бих ви препоръчал Web API Angular, но като цяло ви препоръчвам да използвате технологии, които сме учили само в курса, тъй като Angular не е технология, на която ще обърнем внимание. Направете си проекта на ASP.NET MVC, вкарайте малко SignalR, малко Web API, Blazor тук там, може и малко Ajax и JavaScript, но се концентрирайте по-скоро в крайния си проект върху технологията, която сме учили в курса и по-малко използвайте някакви външни JavaScript библиотеки, каквато е Angular. Ако я знаете, добре, окей, ползвайте, но упражнете и другите неща, които имаме на курс. Гледайте на вашия крайен проект не като на нещо, което ще ви донесе оценката, а на нещо, с което ще кандидатствате за работа. Тъй като никой, честно казвам, не го интересува каква точно ви е била оценката. Аз като човек, който не има хора, мога да ви кажа, че оценката няма абсолютно никакво отношение към знанията на човека. Не са пряко свързани. Това, че човек има 6.00 в софтуни, или ако има тройка в софтуни, не означава, че е по-слаб от някой, който има примерно четворка или петица. Оценката не е пряко, не е право пропорционална на знанията. В крайна сметка се гледа при кандидатстването на работа, това вие какви неща сте изборили, че знаете, съответно неща, които ще ви питат по време на интервюто и някакви проекти, които вие сте правили по време на обучението си. Какъв по-хубав проект от финалния проект, който така ли ще направите за софтуни? Ако го направите хубав, красив, с много технологии, ще имате много сериозна тема за разговор на интервюто с интервюиращите, ще може да кажете какво сте ползвали, да покажете, да кажете какви технологии сте използвали, да си покажете GitHub профила, в който ще си качили проекта и на това ще се гледа с много по-добро око. Особено ако сте вкарали различни, комбинирали различни технологии и сте вкарали достатъчно обемна функционалност, това ще ви докара много по-добро, по-добра позиция, много по-добра работа, отколкото да покажете някаква диплома. Това е истината и затова ви казах, че от предния курс се опитвахме да накараме студентите да не мислят толкова за оценките, какво ще има на изпита, това защо като го няма да не го слушат и така нататък. Всичко, Angular няма да бъде показан на този курс, да? Да, да. Пита колежката дали ще бъде показан Web API и Angular. Web API ще бъде показан при всички положения, имаме отделна лекция само за него. Но Angular като отделна технология, тя е цял курс, няма да я показваме на този курс. За нея можете да запишете допълнително някой друг курс или да си я научите сами, но тя няма да бъде предмет на курса. Ние ще покажем, да, ориентировъчно ще покажем малко Angular, ще покажем малко JavaScript, jQuery, Ajax и така нататък. Тоест, ние това Web API, което го направим на лекцията, после ще го консумираме и ще го използваме в някаква друга технология. Да, ще покажем малко Angular, най-малкото има готов темплейт в Visual Studio, който комбинира Web API и Angular. Така че една много добра начална точка за започване на проект е там. Така че, със сигурност ще споменем малко, но няма да навлизаме в детайлите, като нямаме и специално отделени време за Angular. Така. Може ли малко насоки за инсталиране в Visual Studio? Ние това го показахме. Не е нужно да инсталирате 2017, не си губете време. Работят си паралелно.
фичерите, които ни трябват, ги показахме. Безплатно ли е 2019? Безплатно е за студенти, имате си го в, при софтуера, който и без това си сваляте. Да. Дали работи 2017 инсталатора? Инсталатора. Аз никога не съм имал проблеми с инсталатор и деинсталатор. Ако е имало, със сигурност са ги оправили. Те работят непрекъснато. Ако е нещо, което е популярно като проблем, винаги можеш да го потърсиш. Би трябвало да нямаш проблеми с деинсталатора. Ако имаш достатъчно място на компютъра, остави го. Ако нямаш, тогава можеш да го махнеш. Да. Така, докъде можем да стигнем в софтуерна компания без више? Образованието, много пъти сме говорили, че не е точен измерител в нашата професия. Ако сте медицински персонал, без образование до никъде няма да стигнете, но ако сте софтуерен инженер, образованието е по-скоро какво сте научили, а не каква тъпия имате, в крайна сметка. Blazor е много готина технология, това е вярно. Отделили сме цяла една лекция за Blazor, ще го покажем, ще го говорим, ще направим проект, ще ви покажа готов направен проект, ще ви дам source кода му. Ще го разгледаме. Това е един много хубав начин да пишете код, клиентски код в браузъра, без да използвате един ред JavaScript. Тоест, пишете на C-Sharp и работи в браузъра. Ще видите как работи тази магия. И за щастие, Microsoft вече казаха, че тази технология не е експериментал, както беше миналата година, а вече са се подписали едва ли не, че ще изкарат финална версия, която ще се използва. Дали ще има сервер сайт и клиент сайт за Blazor, ще има и двете демота. Ние ще отделим и в втория курс за ASP.NET Core, тъй като там ще учим версия 2.2, но ще отделим време в една от лекциите да покажем какво ново има в 3.0. Тоест да направим сравнение и да ви покажа новите неща в 3.0. Там ще си говорим и после Blazor лекцията и за client side, и за server side Blazor, и как се комуникират. Ние ще сме минали тогава и през лекцията за SignalR, ще знаем как става тази комуникация. Така че нещата, че видите леко по леко това, което учим в началото, ще се навържат, за да стигнем до края, до това да сме минали през целия стек за web, съвременен стек на Microsoft, съответно ASP.NET Core. Така, след като на изпита ще се използват направените през курса Web Server и Framework, можем ли направо да ги теглим и да ги ползваме на готово от Git? Да, по време на изпита, това, което правим всъщност аз и на упражненията, затова казахме, че не е хубаво да се изпускат упражненията, тъй като те са последователни. Това, което правим, ще бъде крайният ви вариант за изпит. Това нещо, този сервер, който ще разработим, сваляте го и го ползвате на готово. Не е нужно да го преписвате, не е нужно да следите какво сме правили на лекциите. Влизате в GitHub или най-малкото ще ви бъде дадено като темплейт, отваряте го и започвате да си работите там с изпит. Ще направим поне две подготовки за изпит, както направихме миналата година. Така че за изпита нека това да ви е последното притеснение. Ето тук в края на курса. Ще имаме възможност върху направения вече темплейт да направим две приложения с формички, с нещо web работещо. Два различни такива проекта имаме и от миналата година и ще, вярвам, ще се подготвите доста добре за изпита. Да. Компютърни науки срещу софтуерно инженерство. Аз съм учил компютърни науки в FMI-то. И двата предмета, и двете специалности са еднакво добри. Мисля, че за едното бал е по-голям или обратно, или после се смениха в годините, но което и да запишете, ще ви е полезно според мен. КПК ще влиза ли в крайната оценка? КПК-то няма да се гледа на изпита, но ще ви влиза в това, което ще правите на работа. Колкото сте по-добре подготвени, толкова по-малко ще ви връщат кода колегите и толкова ще са по-щастливи от вашата работа. Ще ги впечатлите със сигурност с добре написан, добре структуриран код. Така, това го отговорихме. На проекта на ASP.NET Core може ли да ползваме Blazor? Можете, разбира се. Която си искате технология от тези, които сме учили. SignalR, Web API, Pages, MVC, Blazor. Ще учим 5 различни технологии. Ще видите, че си приличат някои от тях. Може да си изберете, да си пишете, може да ги комбинирате. Даже ви съветвам да ги комбинирате. И проекта ви ще стане много добър. Проектът ще го започнете още с началото на втория курс. Няма да чакате до края, защото ще ви стане доста трудно, особено ако искате да защитите на първата дата.
ще започнете с идеи, ще започнете леко-полеко да създавате някакви неща. Ние леко-полеко ще навлизаме в материала, ще се учим на различните начини на работа, на различните технологии, които може да се ползват, добрите практики и така нататък, и стъпка по стъпка в курса, а паралелно с самия курс и упражненията вие ще може да си пишете и по-малко от проект. Хубаво е от сега да започнете леко-полеко поне така насоки да си имате в главата какво искате да постигнете като крайен проект. И когато мислите тази идея, си мислете какво би ви било първо интересно, защото това ще ви направи писането доста по-приятно. И второ, кое би било достатъчно обемно или интересно и за бъдещия ви работодател, за да може това да бъде проектът, с който да отидете и да кандидатствате за работа. И евентуално и кое би се харесало на Иво. Но на Иво би се харесало, тъй като той ще го проверява всичко, което има достатъчно много обем, достатъчно много сте се постарали и се вижда, че сте така научили, усвоили материала. Това е което ни предстои. Програмата имате качена. Може да има леки промени тук-там, но паралелно ще вървим с курса, който имахме миналата година, като последователност. Подобрили сме доста неща, подредили сме ги, някои неща са на по-правилното си място вече. И със сигурност имате една много-много по-добра версия от версията миналата година. Ще видите слайдовете, повечето са по 60-70, презентациите по 70-60 слайда. Лекциите ще видите от миналата година, някои са по 3 часа и половина, 4. Ще правим почивки, разбира се, но се пригответе да оставаме понякога и след 10. Всеки, разбира се, е свободен в 10 да тръгне, после може да си догледа, ако някой го чака или с метрото бърза и така нататък. Добре. Ако нямате други въпроси, можем да започнем и с лекцията за днес. Ако има 6.00 и... Ако имаш 6.00, дали имаш по-голям шанс за работа? Аз мога да ви кажа, че ако отидете на интервю, нямате хубав проект, не се представите добре. Нали, най-пък лошото, което може да направите, да се притесните. Особено ако имате знанията на интервюто, по-добре отидете така с самочувствие, с енергия, за да може да се представите добре. И тогава със сигурност, ако се представите добре, оценката ви няма да има абсолютно никакво значение. Също, ако се представите зле, не отговорите на въпросите, проектът ви не е хубав, дори да имате 6.00, това няма да е критерий, няма да е повода да ви наемат на работа. Това може да е една от причините да ви искат, нали, повече спрямо някой, който има по-ниска оценка, но няма това да е нещото, заради което ще започнете работа. Какви задачи дават най-често на интервю за работа? Предлагам ви този въпрос малко по-натам да го отбележим. Аз ще ви покажа едно видео. Това е много старо, мое, може би преди 5-6 години, което си говорим там с едни други ваши колеги в рамките на 2 часа за това какво питат на интервютата. Препоръчвам ви да го изгледате или сега, или преди да отидете на интервю. Горе-долу какво търси работодателя, какви въпроси задава. Да, ще видя дали ще мога да го намеря. Така. Да, мисля, че е това. 2 часа и половина е. Интервюто минаваме през различни неща, включително вътре ще видите различни въпроси, които биха могли да ви зададат. Технически и нетехнически. Напишете интервю за работа Ники или Николай Костов и това ще ви излезе. Или после на видеото просто си копирайте линка към видеото. Ето това ID може да си копирате, съответно, и да си отворите видеото. Можете преди да кандидатствате за работа, една-две седмици, да го изгледате, да се подготвите, да видите има ли въпроси, на които не можете да отговорите. Така че мисля, че това ще отговори доста добре на колегата, който е питал за какви задачи дават. Така, други въпроси тук има ли при вас? Значи, когато имате въпрос по време на лекцията, дигайте си ръка. Най-любимите ми въпроси са въпроси, които допълват нещо към лекцията. Нещо, което съм казал сега, след малко ще го кажем, но съм забравил по някаква причина. Или нещо, което смятате, че е вързано към това, което в момента говорим, но съм изпуснал да го кажа. Такива въпроси са най-хубави, защото допълват лекцията и могат и вие после, пък и вашите колеги да си ги изгледат и да не пропуснем нещо съответно към лекцията. Ако се чувствате несигурни дали въпросът ви е сега на място, си го задайте, ако искате, в слайдото. И после ще ги разгледаме и ще отговорим съответно на
тях. Добре, да преминем към същината на днешната лекция. Ще си поговорим за HTTP протокола. Ще си поговорим за това нещо, което използваме, за да може да си комуникират нашите приложения, които ние създаваме като веб разработчици, т.е. нашите сървърни приложения, да си комуникират с нашите крайни клиенти, които са хора, седящи зад компютър, използващи интернет браузър. Т.е. ще си говорим как си комуникира Chrome с нашето веб приложение, например написано на ASP.NET Core. Тази лекция е разделена на две части. Първата част е днес, другата част е другия понеделник, а другата част е State Management. В нея ще разширим познанията си за HTTP протокола, ще си говорим за бисквитки и така нататък. А тук ще се концентрираме върху основите, върху базовите неща, които може би сте виждали, споменавали сте, но винаги е хубаво да ги преговорим. Ще говорим за основите на HTTP, ще говорим как да изпращаме данни на сървъра, така наречените форми. Тоест, как можем да поискаме от потребителя някаква информация, която той да ни даде, да ни прати към сървъра и вече ние на сървъра с нашия си код, евентуално да запишем в база данни, да запишем на файл, да я пратим някъде на друго място и така нататък. Ще видим метода на тези форми, екшена, съответно поленците, които слагаме вътре. Вие през HTML и CSS сте минали, предполагам през някакви обучения, малко или много сте виждали. Ние ще ползваме доста HTML, за да описваме това, което потребителя ще вижда. Няма да си играем толкова с CSS, да го правим красиво. Ще ползваме една библиотека Bootstrap, която ще ни помогне за това да изглежда добре, без ние да се тормозим много, защото все пак нашата работа в крайна сметка е да направим логиката, кода на нашето приложение, комуникацията между клиента и базата данни, примерно. Това нещо е нашата основна цел, когато пишем моето приложение. Визуализационната част винаги остава на заден план. Ще поговорим за URL адресите, какви са техните части, с какво се отличават, как можем да слагаме специални символи в тези URL адреси, escaping, как да правим там. MIME тайповете, media тайповете, ще видим какво са, всеки от тях за какво служи. Това са такива типове данни, с които ние оказваме какво пращаме, а пък сървърът ни казва какво ни изпраща, съответно. Малко повече в детайли ще влезем в HTTP request, за HTTP response. И приятната част от лекцията е всъщност практическата част, а не презентационната, в която практическа част днес с вас ще си направим много прост web сервер, който на няколко реда ще приема HTTP заявки от браузъра и ще връща някакъв респонс. Ще покажем как да го направим. Изключително лесно е. Ще стъпим върху една основа, както каза колегата, върху един TCP listener. Какво е TCP? Ще споменем малко днес, но в Internet Explained ще ви стане малко по-ясно и в детайли. Какво е TCP, защо го ползваме наготово, какво има под него, как работи интернет като цяло. И ще си отговорим и на въпроса какво сме получили наготово днес, като сме го използвали. Ще видите горе-долу как се връща, как се получава request, как се връща отговор. И ще си припомним така наречените стримове или потоци, тъй като обикновено преноса на данни, размятането на данни, дори четенето от файлове, винаги става през някакъв поток. Тук днес също ще използваме тази концепция. Тоест, ще презентираме някакви неща, които и ще покажем практически неща, които и на упражнението ще бъдат разширени и допълнени върху този малък веб сервер, който днес ще започнем. Слайдо кода C#-web, знаете го, има го и на лайв страницата за онлайн колегите. И тук, ако искате, можете да си го отворите и да задавате своите въпроси. Така, HTTP Basics. HTTP казахме, че е протокол. Протокола като цяло в компютрите, в информационните технологии е нещо, което описва правила, списък от правила. Тъй като всичко в компютрите е един вид детерминистично, определено и няма шаване наляво надясно, всяко нещо става с някакви правила, с някакви описани, строго описани начини на комуникация. HTTP е списък от тези правила, събира в себе си точния начин, по който се комуникират две определени устройства по точно този протокол. Има различни протоколи. Има протоколи за изпращане на имейл, примерно SMTP. Има протокол за обмяна на файлове, влизане в файлова система, разглеждане на папките.
този протокол наричаме FTP, например. Има протоколи за достъп до отдалечена система. Има всякакви протоколи. Тези протоколи описват правилата, как влизате, как изпращате данни, как ги получавате. HTTP е протокол, който се концентрира върху това как ние изпращаме данните и съответно получаваме данните в web приложенията и web серверите като цяло. Как изглежда едно стандартно web приложение в 90-95% от случаите? Имаме един крайен web клиент. Този web клиент, казах ви, може да бъде браузър, може да бъде вашия телефон, браузъра му, може да бъде Chrome, може да бъде Firefox, Internet Explorer. Този web клиент може да бъде и програма на C#. Тоест, вие може да си напишете програма, използвате един готов клас, HTTP client се казва, и вие ставате HTTP клиент. Т.е. вие може да изпращате заявки, да получавате отговори. Автоматизирано. Има най-различни други способи, подходи, дори в командния ред на Linux и в PowerShell на Windows, вие може да пускате HTTP заявки. Така че клиентът е нещо, което консумира и изпраща заявки, получава някакви отговори. Тези заявки летят по мрежата, по интернет, разминават през различни устройства. Ще видите в лекцията за Internet Explained малко повече детайли. В крайна сметка тази заявка достига до някакъв веб сервер. Веб сервера наричаме две различни неща. Едното нещо е физическото желязо, т.е. мястото, компютъра, тъй като в крайна сметка вашата заявка стига до друг компютър. От телефона ви, който е компютър, до друг компютър, който обикновено е сервер, стига вашата заявка, там се обработва. Тя се обработва от веб приложение. Web приложенията се пишат на някаква технология. Node.js, Spring в Java, ASP.NET Core в .NET или някакъв custom framework, както ние ще си направим. Тоест, стигат до нещо физическо, което може да прочете тази заявка, да я обработи, да прецени, да вземе решението благодарение на кода, който вие сте написали, какво да върне, какво да направи. Друго, което наричам Web Server, е програмата, която работи на това физическо желязо, през която минава заявката, за да стигне до нашето web приложение. Тоест, заявката влиза в компютъра през кабела, влиза в LAN картата, минава през Windows като сервер, той я пуска на тази програма, която знае, че е регистрирана да получава такива заявки, наричаме също web сервер. Тя преценява спрямо това каква е заявката, на кое от регистрираните вътре приложения да изпрати. Може да имате на един web сервер 100 различни приложения. А може да имате и само едно единствено. И да, казахме, праща се към дадена технология. Тази технология има, вече сте писали C# достатъчно много, за да знаете. Може да комуникирате с бази данни, да генерирате PDF файлове, да генерирате, да рисувате по картинки. Всичко, което ви предоставя технологията, да инсталирате допълнителни библиотеки, които правят нещо. В крайна сметка, тази технология, работата е от нея, от вашето приложение, което сте написали на нея, да получите нещо, което да се върне. Някакъв респонс, който клиента получава. Оттам нататък вече е работа на съответния клиент, браузъра да вземем за пример, от този респонс, който вие сте върнали, да прецени какво да прави. Дали ако върнете HTML да го нарисува, да го подреди, дали ако върнете картинка да я покаже, дали ако върнете PDF файл да го визуализира като PDF файл. Съответно, според респонса, който вие сте пратили, браузъра преценява какво да прави. Ние днес ще се концентрираме върху ето тези две неща. Как описваме един request, как изглежда и как изглежда един респонс, който праща съответно сервера. И двете неща стават с текст. Изпращаме текстов request, той е на няколко реда, и получаваме текстов респонс също на няколко реда. Ще видите отделните компоненти в request-а и по какви правила се прави един request и отделните компоненти в респонса. Така, тази част, вярвам, ви е позната, частта с, не мога да зумна, да ви покажа, но частта с базите данни, комуникацията между клиента, между сървър, извинявайте, сървърното ви приложение и базите данни. Ще го повторим пак, но вярвам, че това сте го преговорили. Ще имаме много, всяко едно web приложение борави под някаква форма с някакви бази данни. Няма как, трябва някъде да се пази информацията, така че за това имахте и такъв курс, преди да започнем с курса по web. Технологията, казахме, може да бъде всяка. Ние ще учим .NET Core или ASP.NET Core, ако трябва да сме по-конкретни. Но тук може да сложите всяко едно нещо, което разбира от тези заявки и може да върне някакъв отговор. Така, да се концентрираме върху тези заявки и този отговор. Този HTTP
съкръщение от Hypertext Transfer Protocol. А, изпраща се заявка, тази заявка лети по мрежата, минава през различни стъпки. Тя е описана, ние работейки на HTTP протокола, за наше щастие като програмисти, работим на най-високото ниво на абстракция, възможно в мрежите. HTTP протокола се намира на най-последния слой в мрежите, т.е. той използва всичко вече изградено отдолу. Изградените кабели, изградените ротирания, изградения, примерно адресиране, отваряне на заявки, сесии, криптиране и така нататък. И ние се, както се казва, обираме меда на целия интернет протокол, който, всичките интернет протоколи, които са измислили, и работим на най-приятното ниво. Работим с изпращайки текстови редове, получавайки текстови отговори. Всъщност интернет на по-ниски нива работи много по-сложно. Изисква много повече усилия, много повече ресурси, за да подкарате да изпратите, примерно, едни данни по Ethernet е едно, да ги изпратите по TCP е второ, а по HTTP е трето и доста по-лесно. Да, TCP е един от протоколите, върху които стъпваме. Ще спомена само за него, тъй като ще го използваме малко по-късно. TCP е друг протокол, чиято основна задача е да направи връзка между две устройства и да държи тази връзка жива. Всяко едно устройство може да има един или няколко така прозореца към интернет, към света. Примерно, може да го вържим с кабел, можем да го вържим през Wi-Fi, може и двете да ги комбинираме. Всяка връзка на нашия компютър с интернет минава по някакъв такъв канал. Важното за всяка една машина е, че тя може да има до 65536, ако трябва да сме по-конкретни, канала паралелни на комуникация. Това нещо ние наричаме портове. Тоест, всяка една машина може да има толкова на брой програми, всяка от тях да си има собствен порт. А може да има една програма, която отваря няколко порта или няколко хиляди порта. Можем да имаме и програми, които не отварят портове, които просто не работят с интернет. Важното казвам за портовете, защото след малко ние като си направим нашият HTTP сервер, той ще работи на един конкретен порт. И ако този порт е вече зает от друга програма, ние няма да можем да го отворим пак. Ако не е зает, ще можем да го, да го захапем и да го използваме. Работа на операционната система е да ни даде достъпа до тези портове, които ние искаме. Така че ние стъпваме върху това нещо. Този TCP прави връзката между моя лаптоп и примерно порт някакъв, да кажем, 10050 порт, и връзката между web ресурса, който искам да отворя, който може да бъде отново на моята машина, може да бъде на другия край на света, където също има някакъв порт. Нали, имаме IP адрес и порт. Тези две неща като комбинация наричаме сокет. TCP-то отваря един такъв сокет, държи такава комуникация. И ние вече е изградена тази комуникация, ние директно използваме. Това е хубавото на протоколите от по-високо ниво, като HTTP. Да, това е сокет, това е нещо, което ние регистрираме за всяка една машина, т.е. казваме ти на този твой порт ще се свържи с порта на ето тази машина и ще направиш връзка. Това наричаме TCP сокет или конекция. Тази връзка ние използваме вече от HTTP изградена на по-високо ниво. Не се интересуваме нито как е изградена, нито как се поддържа, нито ако падне, че някой я възстановява. Нали, има един куп неща, които се случват на готово в TCP протокол. Ние просто знаем, че имаме връзка между тези две устройства и пускаме ни данни, получаваме един респонс. Това е идеята. Използваме просто. Ще видите в тази лекция, изгледайте, тя така отговаря, минава се по всичките 7 слоя на интернет. И ще видите горе-долу как са направени нещата. Да минава нашата заявка по, в крайна сметка, по кабела. По кабела, както и в компютрите, в паметта, всичко е единици и нули. В крайна сметка, това, което, примерно, HDMI кабела, за да стигне до проектора и за да стигне до стрима, или LAN кабела, или Wi-Fi, всичко това летят единици и нули. Файл, ако запиша на файловата система, пак са единици и нули. Байтове. Битове, съответно, групирани в байтове. Това нещо е крайният резултат. Компютърът разбира само от такива неща. И ние сме, като хора, сме си изградили такива модели, съответно и различни стъпки, с които ние можем да си обясним и да работим с тези единици и нули на едно малко по-високо, по-абстрактно ниво. Така. Това са 4 от 7 слоя. Точно така, да. Това са 4 от 7 слоя.
махнати са три от тях, тъй като за този пример не са толкова релевантни и важни, но, но важно тук е, че нашия протокол, нашата заявка, която пращаме, тя слиза на тези нива, стига до единиците и нулите, размята се до някъде, стига до през някакви кабели, лети по въздух, после по кабел, после лети по оптика, примерно, ако слиза под океана, и когато стигне до дестинацията си, леко полеко, нали, от примерно тя лети, обработва се от рутерите на това ниво, примерно. А вече когато се обработват компютрите, се качва на по-високо ниво и те си интерпретират тези единици нули по начина, по който им трябва. Искам просто да ви покажа един HTTP request и един HTTP response. Ето ги, просто да ги видите как изглеждат. Ние работим на това ниво. Ние работим на този текст, който виждате. Нищо друго не ни интересува. Нито как летят, нито как се ротира. Ние изпращаме горните редове и получаваме долните редове. Съответно с някаква информация тук по-надолу. Това е което ще стигнем като знание в края на лекцията за HTTP протокола. Ще видим как са структурирани тези редове като request, как са структурирани редовете като response. Това използваме. Ние ще си правим нашият HTTP сервер и той ще разбира от това. Няма да разбира от мрежи, няма да разбира от друго. Ще разбира от това какво да върне и какво ще получи. Така. Ние ще използваме тулове с вас, инструменти от браузъра. Ние ще прекараме доста време в браузъра, тъй като в него ще виждаме резултата от нашата работа. Когато създаваме веб приложения, тук ще виждаме какво сме създали, как изглежда то. И тук ще можем да, благодарение на инструментите, които браузъра ни предоставя, да виждаме и в по-големи детайли какво сме изпратили, какво сме получили. За целта ни трябва клавиш F12. F12 е много важен клавиш, тъй като той отваря така наречения Developer Toolbar или Developer Tools. Всеки един браузър има тези тулове, включително и Firefox, включително и Edge, включително и Internet Explorer. Тези инструменти могат както да ни покажат различни компоненти от HTML страницата, от дом дървото, не случайно се казва дърво, тъй като всичко е разпределено вътре дървовидно, различни неща от стилизирането, детайлна информация за padding, margin, border и така нататък. Можем да виждаме, да си комуникираме с JavaScript-а, например, можем да пишем някакъв код, дори ако напишете 4+5, това ще ви го евалюира директно, можете да си комуникирате и с документа, с документ, примерно, точка, някакви компоненти, да вземате от страницата, да ги променяте. Това ще го покажем, може би, малко по-нататък. Да разглеждате какви са ресурсите необходими, за да се покаже тази страница. Например, ето тук, за да се покаже SoftUniBG, може да видите колко JavaScript, колко картинки има, и Bootstrap, ето тук има някакви лога и така нататък. Това са всичките ресурси необходими, за да се визуализира тази страница в този стил, в който я виждате тук. Това, което на нашите ни трябва най-много в първия курс, всъщност и по-натам, тъй като все пак ние сме web разработчици, е Taba Network. В Taba Network ние ще виждаме всички от тези заявки, които влизат или минават през браузъра. Браузъра ги праща по мрежата и получаваме някакъв отговор. Тук ще виждаме детайлната информация за тези заявки. Ето сега ще стартирам страницата с F5 от начало. И ще видите списъкът с всички, това са всеки един от тези редове тук, е HTTP заявка. Така, всяко едно нещо, което се е случило, е нещо, което е било пратено към сървъра. И ако го изберете конкретния ресурс, който ви интересува, например най-първият ресурс е зареждането на основната страница. Тук можете да разглеждате точната заявка и точният отговор, който сървър ви е върнал. Тоест, HTTP протокола ви е смлян до ниво самата заявка, хедерите й и съответно това, което сървъра ви е върнал. Това ще използваме най-често и тук ще гледаме какво сме пратили и какво сме получили. Всеки един ресурс се праща и получава в интернет, в уеб приложенията, благодарение на HTTP заявка. Има изключения, ще стигнем и до тях, но те са малко по-сложни. Но приемете, че картинките, JavaScript-ите, CSS-ите, HTML-а, фонтовете, всеки един ресурс е отделна такава заявка. Ето, примерно, за да получим ето тази картинка с някакъв Certificate Template,
За да получим тази картинка, ние сме изпратили заявка, че искаме такава картинка и че искаме точно картинка, компресирана, така, така, така. Тия неща след малко ще ги говорим. От Softuni.bg и сме поискали съответният ето този ресурс. Files, Open Courses, Certificate, Template.png. Това сме поискали и такова нещо ни се е върнало. Съответно. Така. Да. Няма тъпи въпроси. Ами, не съм сигурен, но ето го, има. Но дори да няма, това не означава, че не може да заредите ресурс. Може да има някъде някакъв код, който казва заради тази картинка, дори да тя да не се визуализира. Но тук това нещо, явно тази картинка, която виждате тук, за да се покаже, съответно е заредена с такава заявка. Така, това е което трябва много важно да запомните. F12 и Network Tab. Тук ще си експериментираме, тук ще е място, където ще гледаме какво пращаме, какво получаваме след малко. Така, първо, преди да минем в същината да разгледаме как изглежда един request, ще поговорим за така наречените HTTP методи. HTTP метода е това какво искаме да направим от сървъра. Нали, какво искаме да направим от сървъра има някакво измерение. Едно от тях е какъв ресурс искаме точно, т.е. какъв адрес искаме. Друго може да е версията на протокола, някаква служебно допълнителна информация, но най-важната информация, тя затова е изнесена на първия ред в HTTP заявката, това е метода, който искаме да приложим при заявката. Имаме основни GET, POST, PUT и DELETE методи. Тези методи помагат на web сървъра да разбере какво искаме от него. Ако искаме да изтрием ресурс, например, пращаме заявка за да изтрием дадено съобщение от форума, тогава най-вероятно и най-правилно би било тази заявка да изпратим чрез DELETE. Можем и чрез POST, можем и чрез GET. Тук не говорим за нещо задължително, а говорим за добра практика. Пускаме delete. Ако искаме да променим ресурс, примерно да апдейтнем някакъв таг или някакъв студент или курс, тогава бихме пуснали под заявка. Най-често срещаната заявка в интернет е GET заявката. Всяко нещо, което не е свързано с изпращане на информация, а е просто натискане на линк, например, ето тук ще отворим така началната страница, това нещо предизвиква GET заявка. GET заявката е стандарт. GET заявката е когато искаме данни и не изпращаме. Просто всичко, което е необходимо, за да отзаредим ресурса, който искаме, се намира в адреса горе. И малко служебна информация в хедерите, но не изпращаме допълнителна информация. Докато при POST метода, който също е един от най-популярните, той се използва най-често, когато правим логин, регистрация, попълваме форма, форум POST пускаме, контактна форма и така нататък. Всичко, което попълваме и изпращаме някакви данни, добра практика е да се пуска чрез метода POST. Метода POST ви позволява, освен в адреса и в хедерите, в служебната информация, да изпратите и така нареченото тяло в заявката. Тялото на заявката може да бъде изпратена информация, ако тази информация и ако заявката, която сте пуснали, е POST. Ние ще демонстрираме една форма, която ще има и GET, ще видим как се изпраща и POST, така че това нещо ще си отговорим на въпроса как точно изглежда. Сега, тези 4 request метода до някъде можем да ги проектираме в знанията, които имаме свързани с базите данни. Нали, когато имаме работа с данни, имаме CRUD операции, Create, Read, Update и Delete. Когато работим с някакви ресурси в интернет, също най-често искаме да създаваме, да четем, да модифицираме нещо или да изтриваме. Така, това са основните и те се използват най-често. Има други служебни HTTP методи, които се използват в някои по-редки сценарии и ние ще се стигнем и до тях всъщност когато учим следващия курс. Нали, на този курс най-вероятно ще работим основно с POST и с GET на най-първия курс с вас, но на следващия курс, когато учим Web API, ще разгледаме и 4-те основни метода, но ще влезем и в тези, примерно Connect, Options, Trace, Head, примерно когато учим SignalR. SignalR технологията е много хубава технология, позволява двупосочна комуникация, сървър, клиент, ще стигнем, защо ни е необходима. Там се използват тези служебни методи. Примерно HEAD метода се изпраща, когато искаме да получим само хедерите, само заглавната информация от дадена заявка. Не ни трябва целият респонс, не ни трябва HTML, не ни трябва примерно картинката. Трябва ни само служебната информация, която се намира в
хедерите в заглавната част от отговора. Тогава можем да пуснем хед заявка. Options, примерно, можем да използваме, когато искаме да видим даден web ресурс. Какви други web ресурси позволява да бъдат зареждани, да го зареждат него по-скоро. Connect се използва при web сокетите и така нататък. Web всъщност е много, много готина така, подразделение на информационни технологии. Знаете, има мобилни приложения, за мен лично доста скучни, има създаване на десктоп приложения, има създаване на игри, има правене на web приложения. Създаването на web приложения комбинира в себе си най-много знания от всички останали. Най-много неща може да направите с него, можете игра, можете мобилно приложение да направите, просто като го направите responsive. Всяко едно нещо, дори може да правите, благодарение на web технологиите, може да правите десктоп програми, примерно чрез технология като Electron или подобни. Така че web-а ви дава най-много свобода за ваше щастие, вече сте го избрали, няма мърдане, трябва да си го завършите. И съответно трябва да се научим много добре да използваме всички тези технологии. Затова следващия курс толкова много лекции, ще минем през толкова много различни неща. Така, първо много важно нещо за HTTP е, че то е протокол, който е stateless, т.е. той няма състояние. Всичко, което вие направите, го пращате в една заявка. Получавате срещу всяка една заявка в HTTP, вие получавате по един отговор. Заявка без отговор няма как да имате. Отговор без заявка още по-малко. Това е важното за HTTP-то. Така работи то. От тук нататък всичко, което учим допълнително към HTTP-то в следващите лекции и в следващия курс са разширения на HTTP-то. Но поначало то е направено да имате request и срещу него по един response и точка. Тоест имате това, получавате това. Приключвате. Тук възникват най-различни проблеми, които може би вече ви хрумват. Възниква проблема, окей, как тогава знае сървъра, че аз съм той, който преди малко си е въвел потребителското ми паролата и защо не ми ги иска отново. Точно така, кукитата е решение на този проблем. Нещо, което ще учим след през една лекция, другия понеделник. Което решава този проблем. Нещо друго, което казахме, че не може в HTTP по стандарт. Не може сървъра самоинициативно да ми изпрати някаква информация без аз да съм му направил request. В ASP.NET Core ще видите една технология SignalR. Там всъщност ще минем през 4 различни технологии, чисто от обща култура. Ще минем през тях, докато стигнем до хубавата технология, т.е. ще се помъчи малко, ще минем през гадните неща, докато, за да можем да оценим това, което получаваме на готово. Тази четвърта технология SignalR, която ще разгледаме в тази лекция, тя ни позволява двупосочна комуникация между клиента и сървъра. Позволява ни да се отвори връзка и сървъра самоинициативно да ни изплюва някакви данни. Къде бихме могли да ползваме нещо подобно? Например, представете си някое real-life приложение, което непрекъснато има някаква информация, която се случва. Примерно, гледате цените на акциите. Непрекъснато, всяка секунда влиза някаква промяна. Или, още по, може би, по-близък пример, игра. Нещо правите web игра, нещо непрекъснато се случва. Вие се мърдате, някой ви стреля, някой друг идва отдясно, отляво и така нататък. Това нещо е real time, нещо се случва непрекъснато и тогава HTTP-то издъхва. Не можете непрекъснато да питате има ли нещо ново, има ли нещо ново, има ли нещо ново. Точно така, WebSocket е технологията, ние ще стъпим върху нея и накрая ще учим и SignalR, който още повече упростява този WebSocket. Така че ще стигнем и до там. HTTP-то направили се го по един начин, използваме го. Има вече и подобрения на самото HTTP като протокол. Леко по леко се подобряват, технологиите непрекъснато се развиват. Така че всички тези неща, които имат допълнение, са направени с цел по-голямо удобство за нас. Така, по принцип по-нататък в лекцията има отделни слайдове за request и response, но аз предпочитам тук да ги кажем, за да можем така да преминем към по-интересните неща, към практиката и към другата част, която от лекцията, която е малко по-интересна. Затова нека да разгледаме основните компоненти в един HTTP request. Това нещо, HTTP е текстов протокол. Това е също много важно, което трябва да споменем. Всичко, което изпращаме и получаваме, е под формата на текст. С изключение на байтовете, които получаваме като отговор, когато поискаме файл. Тоест, с изключение на получаването на картинки, нали, там не е ефективно да изпращате картинка под формата на текст, тъй като
просто ще изисква доста повече трафик и доста повече ресурси. Всичко останало в HTTP стандарта 1.1, който ние използваме, най-популярния и ще учим, се изпраща чрез текст. Така, в HTTP заявките и респонсите важното са редовете. Разделителя между отделните компоненти е новия ред. Например, разделителя между служебната информация и същинските данни, когато изпращаме такива, са два нови реда. Тук един и тук един. Когато имаме два нови реда, сървъра знае, че започват данни. Ако нямаме тук нов ред празен по средата, той ще очаква да имаме някакъв хедър, т.е. да имаме някаква служебна информация. А самата служебна информация, отново разделена ред по ред, представлява следното нещо. Един заглавен ред, който има по-странен синтаксис, по-странна форма и N на брой, произволно могат да са 2, могат да са хиляди редове с така наречените хедъри. Задължително е, когато приключваш описанието на хедерите, за да знае сървъра, че си спрял с хедерите и започваш информацията, да имаш един свободен ред тук. Това прави два празни реда. Един тук, нали, и един тук. За да знае, че започват вече данните. Това е нещо като сепаратор, като разделител между служебната информация и данните. Когато имаме GET заявка, както тук е показано, имаме само служебна информация, нямаш данни, не изпращаш. Но когато имаме POST, например заявка, когато изпращаме форма, данните от формата, които сме попълнили, примерно една регистрационна форма, ще влязат тук под някакъв начин. Ще видим как става точно, не е трудно, но те влизат тук. А на най-първия ред, всеки един request започва с един ред, в който има три основни компонента, компоненти разделени с по един интервал. Значи на първия ред имаме три компонента. Първият е метода, който се използва. Get, post, put, delete, trace, head и така нататък от предния слайд. Така започва всяка една заявка. След което имаме задължителен нов ред, празен интервал. Това е сепаратора, с който web сервер разделя метода на заявката от следващия компонент на първия ред, а именно конкретният адрес, който искаме да отворим. Забележете, че тук адресът не съдържа, не е целият адрес на сайта, който отваряме. Не е softuni.bg наклонена черта courses наклонена черта JavaScript, а е само онази част от адреса, която ние наричаме път. Пътя до съответния ресурс. Съответно този път може да има различни компоненти. Може да има тук въпросителна, някакви други неща, след това виждали с такива адреси. Ще видим какво има след тази въпросителна и за какво се използват. Но ресурсът се намира тук. След което, пак след с интервал, се намира версията на HTTP протокола, с който работи. Тази версия може да бъде 1.0 или 1.1. Тази версия може да бъде и 2.0. Ще ви покажа, само ще запиша да не забравя към края на лекцията, как изглежда 2.0. Една идея е по-различна от това. Нямате заглавен ред, но всичко останало като концепция е същото. Пак имате хедери, пак имате данни и така нататък. Ще ви кажа какви са нововведенията в 2.0, но концептуално начинът на работа на 2.0 по-бърз е, но не се различава от 1.1. Само може би първия ред му е по-различен. Но това е, нали, може протокола да бъде 1.0, 1.1 и 2.0. Ще поговорим и за разликите между 1.0 и 1.1, като стане въпрос след малко. Така, това е първия ред, стандартен. След това казахме N на брой реда, в които имате така наречените хедери. Всеки хедер носи някаква служебна информация и както може би вече се ориентирате, всеки хедер си има име, ключ, съответно, и някаква стойност. Тук сепаратора е две точки интервал. Ако вземем реда и искаме да вземем името на хедера и стойността му, ще го сплитнем по две точки интервал. Името на хедера обикновено е някакво запазено име. Има списъци с хедери, които са служебни и всеки се ползва с някакво предназначение. Но, вие може да си измислите собствен хедер, да си го кръсте по някакъв начин и ако клиента и сървъра разбират от този хедър или го използват като информация, ще можете да си го използвате и вие. Тоест, името на хедъра може да е всякакво. Може да има тире в него, стига да няма две точки или интервал,
Обикновено хедерите имат главни малки латински букви и тире в името си. Това е абсолютно достатъчно, за да кръстите така хедера, че да отразява това какво пази в него. Това е ключ. Срещу всеки ключ има някаква стойност. Тази стойност започва от тук и вече в нея може да има интервали и всякакви символи. И тази стойност продължава до края на реда. Всичко, което напишете след две точки интервал, се възприема като стойност. В крайна сметка, заявката ни представлява точно такова нещо. Метод, адрес, версия, списък, ключ и стойност, ключ и стойност и евентуално някакви байтове или някакви данни, които изпращаме. Това представлява една HTTP заявка. Оттам нататък примери хиляди. Отворихме може да съдържа всякаква информация в тях. Ето тук показвам реквеста. Това е, даже ще го разширим малко. Това е реквеста, който е изпратил Хрома, за да може да получи от SoftUniBG тази начална страница. Той е изпратил, вижте на първия ред, GET, след това е интервал, след това е изпратил наклонена черта. Наклонената черта означава искам homepage, началната страница, т.е. нали, след SoftUniBG не искам да има нищо като адрес и се използва служебно наклонена черта. Тъй като тук не можем да оставим два интервала, трябва все пак да пише нещо, затова слагаме наклонена черта. След това има интервал, още един и браузър казва, аз мога да прочета HTTP 1.1 и разбирам от него. След което браузър започва да изпраща различна служебна информация. Даже малко е така, ще го разширим. Казва, в хост хедера първо казва, аз искам да отворя този ресурс от SoftUniBG. Сега, какъв е смисъл на този хост хедер? Защо не пишем горе в адреса SoftUniBG наклона на черта? Се налага ето тук долу да го пишем, така наречена домейн. Това се прави по спецификация първо и второ, защото казахме на един уеб сервер може да имаме много сайтове. Примерно, можем да имаме judge.softunibg, kids.softunibg, не знам, digital.softunibg и така нататък различни инициативи. Може и www.softunibg и само softunibg да имаме. Тези 5 ресурса могат да се намират на един същ сервер. За да знае уеб сервера как и кой от всичките ресурси, които са регистрирани при него, той трябва да отвори, той бърка и прочита този хост хедър. Благодарение на него той знае, аха, ти искаш да отвориш приложението, веб-приложението, което е регистрирано към SoftUniBG. Всяка една програма, която наричам веб сервер, има в себе си пак нещо като ключ и стойност, само че ключа е URL, хост, домейн, а стойността е това приложение и тази програма, която работи в компютъра, към нея ще пратя заявката. Нали? И благодарение на това нещо, това е ключа, благодарение на който уебсървъра знае коя точно всичките програми, които работят, той ще стартира. Може да имате 5 програми да работят на ASP.NET Core 5T, но те ще са 5 различни процеса, 5 различни физически програми в рамките на уебсървъра. Така. След това имаме, ето тук, можем да споменем за HTTP 1.1. По принцип, най-масово в момента над 90% от уебсерверите и браузерите си комуникират през HTTP 1.1. HTTP 2.0 леко, полеко навлиза, а HTTP 1.0 е доста замряла технология, която почти не се ползва. Този header Connection Keep Alive е специален header. Той си е стандартен header всъщност, но той помага на уебсервера и уебраузера, когато отворят една връзка помежду си, когато отворят така наречената TCP конекция, тази конекция, както казва и стойността тук, да се запази жива, да не се затваря. Тоест, обикновено казахме, отваряме от тук един порт и от сервера един порт. Правим TCP връзка, конекция, сокет, още го нарича TCP. И това нещо, самото му създаване, самото му иницииране, самата връзка, струва известни ресурси. Струва малко мрежови трафик, струва малко процесорно време, струва някакъв хендшейкинг, т.е. нали, двете системи по протокола TCP да се разберат, че ще се свържат и струва ресурси. А при HTTP 1.0 всяка една заявка е изисква отварянето на нова връзка между сървъра и между браузъра и сървъра. Всяка една заявка. Примерно сега отваряме SoftUniBG, отваряме TCP връзка. След малко, а почти веднага, искам картинка. Нова TCP връзка. След това, примерно, искам JavaScript.
или CSS. Оп, всяко едно нещо инициира нова и нова TCP връзка. Това, както ви казах, не е много ефективно и хората са измислили почти, не веднага, но няколко години след излизането на HTTP и ставането масово на web 90-те години, HTTP 1.1, което една от основните и всъщност най-важното нещо, което добавя, е този Connection Key по Live Header, който в момента, в който браузър го прати още с първата заявка, той казва: окей, това нещо, което до сега се е правило, не е ефективно, няма да отваряме нови TCP заявки, а с току-що отворената между мен и теб TCP заявка ще правим всички следващи HTTP заявки върху нея. И тогава вече всичко минава върху тази връзка, която тук сме направили. Тази комуникация се случва тук. И доста по-ефективно е започнал да работи уеба. И това е било във времена, в които зареждането на една уеб страница изисква 3-4 ресурса, т.е. един сайт, 2-3 картинки, един CSS, примерно. Даже тогава JavaScript не е бил толкова популярен. Докато сега забележете SoftTuning.bg, който не е много, не е сайт с големи така претенции, да е някакъв много тежък сайт. Само за да ви заради тази начална страница са направени 95 заявки. 95 заявки. Съответно, ако презаредя страницата с Ctrl F5, може да видите, че за една такава страница, която не е много дълга дори, само заради ресурсите, които са заредени, са обработени 5 мегабайта, почти. Ако ни види някой от миналото, който се занимавал с уеб по това време, така доста ще ни се смее и ще се хване за главата, защото за тогава да се пренесат толкова много, тогава това са били много пъти над това, което може да се пренесе в рамките на една секунда. А сега тези неща, виждате, са прелетели, даже и страницата се заредила за 3 секунди, т.е. нещо, което ни е незабележимо, бързо минава и дори не го усещаме. Просто защото толкова се развива интернета, че огромни обеми от трафик минават много бързо и много наброй реквести също минават много бързо и паралелно. Сега, тук браузъра най-вероятно не е използвал една TCP заявка. Може би отворил 8 TCP конекции. Но върху тези 8 TCP конекции е направил тези 95 реквеста. Важното е, че не е отворил 95 TCP реквеста, което би струвало доста ресурси. Това е всъщност и целта на този хедър Keep Alive, Connection Keep Alive. Така. Има също други интересни хедъри. По-натам ще стане въпрос за доста от тях. Например, Accept Encoding. Този хедър позволява между браузера и сервера да стане едно разбирателство за това как данните да бъдат пренесени. Знаете всъщност, че ако вземем един текст, защото HTML е текст, когато зареждате една страница, най-често вие зареждате текст. JavaScript също е текст, CSS е текст и така нататък. Ако взема цели HTML на софтуни, даже няма да го кръщаваме HTML, просто ще отворя този файл. Ще го отворя с Notepad. Така. И ще сложа в този файл целия HTML, който ми е върнал на SoftTuning.bg. Този файл, размера му в момента е 114 килобайта. Така. Когато браузър и сървъра поддържат така нареченото компресиране, което е онова също компресиране, което правите, когато архивирате даден файл, когато те се разберат, че го поддържат, огромен процент от случаите и сървъра, и браузъра го поддържат, като подразберат, имам предвид, изпратят този Accept Encoding GZIP и сървъра върне Content Encoding GZIP, т.е. казват поддържам аз и ти, чудесно, тогава тези 100 кусор килобайта си ги представете, че все едно се пренасят като zip файл. Не точно като zip файл, но идеята е същата. И тогава от 114 килобайта изведнъж това, което се пренася по мрежата, става 20 килобайта. Тоест, в момента на веб-приложенията и като цяло на интернет, това, което най-много забавя изпълнението на дадена страница, не е нито сървъра да ви върне данните, нито браузъра да ви ги нарисува визуално да ги видите, нито да зареди HTML, нито JavaScript. Най-големия bottleneck, най-голямото усилие, което се изисква от технологиите, е да се пренесат тези данни по мрежата. Колкото са повече, толкова повече пакети се изпращат, толкова повече ресурси. Когато вие ги свалите, а това виждате, че е абсолютно допустимо при един стандартен HTML файл, да ги свалите колко пъти? Почти
6 пъти успяхме да смалим това нещо. Вие може да пратите със същия трафик 6 на 6 юзера тази информация. Това е идеята всъщност на този GZIP. GZIP всъщност и deflate е алгоритъма, който използвате, когато зипнете даден файл. ZIP е разширение, той използва алгоритъма deflate. Deflate е много популярен алгоритъм и дори може да го намерите имплементиран в стандартния C-Sharp. Без да инсталирате нищо допълнително, може да накарате C-Sharp да ви архивира даден файл с deflate. И много често се прави преди да изпратите дадени данни по интернет или ако искате да ги запазите на файловата система. Да. Цената, която плащате е леко използване на CPU-то, на процесора, нали, за да може да се архивира, все пак трябват някакви изчислителни ресурси, но техният, нали, те са доста по-малко, отколкото трафика, който спестявате. Друго, което изпраща в заявката си, например нашият Chrome, изпраща какви са текущите настройки на моя потребител. Например, аз съм сложил стандартни настройки на английски. Ако сменя на български, например, настройките, тогава тук в този хедър, тази служебна информация ще пише, че аз предпочитам български език. Това нещо може да се ползва, може и да не се ползва, но винаги се праща от браузъра, може да се ползва и да не се ползва от сървъра. Тоест сървъра може да прецени. Окей, идваш от щатите или настройките си за щатите, тогава аз ако ти визуализирам някъде дата, ще визуализирам с настройките за щатите. Или ако имам възможност да взема решение, аз ще покажа английската версия на сайта. Сега, тук не е направено в SoftwareBG, но да кажем на много други места е. Отворим google.com. Той използва информацията къде се намирам от моето IP. Но ще видите по-натам в курса тази информация тук, че ние използваме, например, в нашето веб-приложение. Когато казвам toString на дадена дата, мисля, че колегите са ви показали на предишните курсове, че toString зависи от настройките на компютъра ви, нали така? Ако сте на английски, toString на daytime ще изглежда е така, примерно. Ако сте на български, ще пише понеделник и примерно отзад ще има г точка за година. Ако сте на български настройки, като кажете toString на някаква дата, отпред ще е датата, после ще е месеца, после ще е годината. Разбира се, американците в много отношения са наопаки, най-вече с мерните единици, но и дори с визуализацията на датата, винаги те изкарват месеца първи. Така са го измислили, тогава, нали, това ще го видите в курса, че той, нашето приложение, написано на ASP.NET Core, се съобразява с това нещо. И то доста, доста успешно. Така. Има различни други хедери, няма сега да им обръщаме внимание, като Cache Control, който определя дали даден ресурс може да бъде запазен на файловата система. Не е ефективно, ако тази картинка сме заредили веднъж, да зареждаме при всеки път, когато зареждаме SoftwareBG, най-малкото защото картинката не се е променила и тя няма да се промени, може би следващите 15 дена. И тук вече е работа на сървъра да ми каже евентуално даден ресурс, да вземем някоя картинка, да ми каже примерно даден ресурс, кога ще експарне или след колко време аз мога да го взема отново. Е тук по този начин. Това е служебната информация на отговора от сървъра. Той казва, запази този ресурс за ето толкова на брой секунди. Ако искаш, нали, браузъра не е длъжен да се съобразява, но в интерес на всички браузъра се съобрази, за да не зарежда следващия път тази картинка. И ако ето сега картинките са заредени, то аз като натисна F5 и презаредя страницата, вижте вече колко малко се е трансферирало. Оп. Вече се е трансферирало 38 килобайта само между мен и сервера. Преди малко беше почти 5 мегабайта. Защо? Защото всички големи ресурси, които виждате, картинки, стилове, JavaScript, CSS и фонтове, са взети от кеша на браузър. Тоест той веднъж ги е свалил. Сървъра му е подсказал благодарение на тази служебна информация, запази ги, дълго време ще бъдат актуални, не ги дърпай повече от мен, при което съответно браузъра ги е записал. И тези вече, тази информация тук, която виждате, е събрана от кеш. Тя вече за това нещо не е направена физическа заявка към сървъра. Така. Докато за основната страница, разбира се, всеки път се прави заявка. Така. Това е нещо друго, с което се разбират сървъра и клиента благодарение на тези хедери. Keep Alive. Друг важен хедер са бисквитките, за тях ще поговорим по-натам. Накратко, бисквитките са ключ и стойност. Отново, текстова ключ и стойност. Нали, всяка бисквитка си има име и стойност. Благодарение на тези бисквитки вие може да кажете и да накарате сървъра да запази дадена информация
локално на компютъра на човека, който е заредил страницата, и после браузъра тази локално запазена информация при всяка следваща заявка е длъжен да я върне обратно към сървър. И благодарение на кукитата могат да станат възможни много неща, като например настройки за езика, информация от сесията, информация за съответният, ето тук има информация за езика, за съответния потребител, кой е и така нататък. Така. Друго, което пращаме в хедерите, хоста, видяхте, изпращаме служебна информация откъде сме дошли на тази страница, така наречения referrer, който браузъра го изпраща, когато кликнете на даден линк. Ние бяхме на линка с страницата на курса, от този линк ние натиснахме homepage-а и заради това браузъра е изпратил това нещо като referrer. Тази информация може да използва сървъра, за да си я записва и по този начин да мери откъде идва трафика към вашия сайт, например. Такава служебна информация. Друго интересно нещо е така наречената версия на браузъра, която я изпращаме чрез хедера User Agent. Вътре има най-различна информация, например версията на нашата операционна система Windows 10. Има нашата архитектура, 64-битов процесор. Имаме информация и за конкретната версия, която използваме в момента. Аз използвам Chrome, версия 74 и така нататък. И това се изпраща като информация. Изпраща се версия на енджина, който рендерира, който визуализира, тъй като един браузър всъщност, освен работата му, освен да дръпне HTML-а, е и от полученият HTML да събере информация какво ще му трябва, да визуализира тази информация, да я нарисува визуално, да прати, ако щете, на видеокартата, кое пикселче къде ще бъде в това, което виждате. Това е работа също на браузъра, да обработи JavaScript, да го изпълни, CSS-а, картинките и така нататък. И има различни компоненти, които работят вътре, и техната версия също е дадена тук. Кой стандарт спазва и така нататък. Това е което изпраща един клиент. А реално нито една от тези информации не е задължителна, освен хост. Дори само един хост да изпратим на сървъра, на него му е достатъчно, и разбира се първия ред от заявката, този му е достатъчно, за да ни върне някакъв респонс. Agent-а не е необходим, кеш контрола, keep alive, всичките други са така наречена, затова ги наричам служебна информация, тъй като те не са важни. И без тях нашата заявка ще мине. Така. Това е един request. Сега искам да ви покажа един request, в който имам и някакви данни. Ето тук ще цъкна на вход, ще попълня нещо, не истинска информация. Ето тук от този бутон clear мога да изчистя вече събраните заявки. И като натисна вход, така, разбира се, нямам, това не е валидно потребителско име, но ето тук в края, даже ако видим ето така, може би ще го пише, в края на моят request, който съм пуснал, ето това ми е request-а, ще изпратя ето това нещо на последния ред като информация. Тази информация, служебна, включително вътре е информацията за паролата, която въведохме тук, включително дали съм натиснал това Remember Me или не, дали съм попълнил и какво съм попълнил в username полето, всички тези неща от формата, HTML формата, се събират и се изпращат под някаква такава форма. Тоест, тази информация, която тук виждате, тя реално физически седи ето тук след този ред. Даже, айде да използваме някой по-адекватен редактор. Тоест, това седи на последния ред, а преди него в самата заявка седят ето тези неща. Ответно. Хайде. Така, като хедери. Да, тя е и не само, че е след, ами има един празен ред, който седи между тях. Нали, това са тези два празни реда, за които казахме. Тази част са хедери, два празни реда, данните, които изпращаме. Тези данни могат да имат различни начини на презентиране. Могат да бъдат ключ равно и стойност, end ключ равно и стойност, end ключ равно и стойност и така нататък. Могат да бъдат и байтове. Може да бъде такава информация под формата на байтове. И ние реално винаги ги пращаме и ги четем като байтове, но ги интерпретираме винаги като текст, тъй като HTTP-то просто е текстов протокол. Но по мрежата летят така или иначе байтове. Аз ще го... след малко ще си четем тези неща по този начин. Така, на това. Да?
Това е нещо като стандарт, си представи, все едно стандарта, който браузъра поддържа от web технологиите. Тъй като web технологиите включват в себе си не само визуализация на картинки и HTML, те включват в себе си и сокети, и пускане на видео, нали, YouTube си виждал, най-различни други допълнителни неща. И това е нещо като стандарта на това какво браузъра може да покаже като технологии. Тук е служебна информация за операционната ми система. Това е примерно енджина, който се използва за да се визуализират нещата, които виждаме, или JavaScript енджина, а физическата, истинската версия на браузъра ми е дадена тук. И това вече има даже описан стандарт, как точно изглежда един user agent. Ако ти трябва да вземеш точната версия на един user agent, по-добре намери някоя библиотека, в която всички тези особености на един user agent са описани и се използва, тя ще през нея даваш този string, символен низ, тя ще каже това е Chrome, версия 74, примерно. За да не се налага ти да си ги парсваш сам. Но обикновено на сървъра не го интересува кой му е user agent. В много редки ситуации. Примерно, евентуално може да разграничи телефонен браузър от не телефон или таблет от телефон, но това се използва изключително рядко в по-редки сценарии. Така, обаче важно за нас като девелопери на web приложения са контент типа, който описва какво точно сме изпратили. В случая ние сме изпратили ето това нещо, изглежда плашещо, но просто един стринг, който може да копирате и да, или да запомните, или да вземете от интернет. Това описва, че аз съм изпратил данните по-надолу под формата на www форма. Тоест, под формата на ключ равно стойност. Ключ равно стойност, разделени с end. Така, друго важно, бисквитките са много важни, за да знаем служебната информация, която се пази на машината на човека, от който идва заявката, дължината на заявката, на това, което сме пратили тук долу. Това нещо е изпратено под формата на 169 байта. Това, всъщност, тук е интересният въпрос, откъде сървър разбира кога да спре да чете информация? Кога разбира, че тези редове тук долу, които могат да са безкрайни, кога прекъсва да ги чете? Кога спира? Нали? Тук ли спира и защо да не чака още? Разбира благодарение на този контент лент. Ако тук сме казали, аз ти пращам 169 байта, той ще прочете 169 байта и докато не прочете 169 байта, ще седи, ще цикли и ще чака. Когато прочете тия 169 байта, дори да сте му пратили 200 байта, той ще прочете първите 169 и ще обработи тях. Затова това нещо е също много важно. Другите неща са така, как да кажем, опционални. По подразбиране не са необходими да се изпращат. Полезни са, но не винаги сървър извлича полезна информация от тях. Така. Това е за request. И всъщност респонса, и с това ще приключим преди почивката, респонса изглежда по много подобен начин на request. Отново имаме един заглавен ред от три компонента. Този заглавен ред е малко по-различен, но отново е малко по-специален от останалите редове надолу. И всичко надолу е същото. Отново имаме служебна информация под формата на ключ и стойност. Отново разделени с две точки интервал. Отново ги наричаме хедери. Разбира се, имената на хедерите са по-различни от имената на реквеста, просто защото дават друга информация. Реквеста дава информация за човека или за браузър, от който идва заявката, докато респонса дава информация за сървъра и за резултата, който се връща. Нали, това е нормално. На първия ред какво имаме? На първия ред нещата са малко наопаки. Първо получаваме версията на протокола. Така са го измислили, може би не е най-интуитивното, но първо имаме версията на протокола, с която работим. След това имаме интервал. След това имаме така наречения статус код. Статус кода е число от 100 до 599. Всъщност може да е всяко число, но служебните запазени стойности, които имат някакво значение и браузърите и сървърите ги разбират, има такъв списък направен, той е стандартизиран, тези статус кодове започват от 100 и приключват до 599. Има отделен слайд за тях, така че няма да обърнем сега толкова внимание на тях. Но статус кода има и втора част, текстова част. Текстовата част на статус кода няма абсолютно никакво отношение и значение за компютрите. Тази част, този текст има значение само за нас хората.
Тук може да статус кода да е 200 и тук да пише not ok. Но реално за браузера ще е ok, защото той разбира това 200. Тук може, ако искате да си насложите стихотворение, каквото искате, може да си напишете, стига да не слагате нов ред след него. Това нещо е за нас хората. Но компютрите работят с числа и те разбират от това. Така, в версия 2.0 тази част текстовата изцяло отпаднала. Ще ви покажа след малко пример как изглежда 2.0 заявка. Там има това, но това нещо никъде го няма и никой не го използва. Реално, нито браузъра го чете, нито сървъра, нито ние като web девелопери го парсваме и използваме тази информация по някакъв начин. Просто разделяме първия ред на три части, взимаме втората част да вземем статус кода, конвертираме я към int и това е, което ни трябва от този ред. Казвам ви го това, защото нещо, това е нещо, което ще си правим на упражненията следващия път, за да си направим наш HTTP сервер, той ще трябва да разбира от формата на request и response и ще трябва да си парсаме тази информация. Така, другото стандартно казахме са хедъри. Какъв е сървъра? Например, каква е версията на сървъра? Ресурса, който ми се връща, кога последно е бил модифициран, т.е. това може да се използва при кеширането, може да се използва като информация чисто за потребителя да знае този ресурс, кога е записан на сървъра. Много важно, колко байта, това е нещо, което се повтаря с реквеста, content length, това казва колко байта имам в бодито, в тялото на респонс. За разлика от реквеста, в 99,9% от случаите в респонса имаме тяло, т.е. имаме информация. И тази информация отново се намира след единия празен ред, това го гледайте просто като символа за празен ред. Два поредни празни редове означава от тук нататък започват данните. И съответно в случая започва HTML, който се е върнал от този респонс, който е 54 байта дълъг. Би трябвало, да, тук го няма. Аз сега ще ви покажа истински пример, който, пример от реалния живот, в който това нещо го има. Ако отворим не страницата за логин, а softuni.bg, как изглежда респонс? Показвам ви го, като нали, когато цъкнете View Source, ще го видите физически как изглежда. Ако View Parsed, ще го видите както ви го е парснал Chrome. Нали, малко по-красиво е, но ние още се учим, така че за нас е по-полезно в момента да го видим оригиналното. Няма да зумвам. Първият ред е HTTP 1.1, интервал 200, интервал OK. Cache Control Private, тук се разбират за кеширането. Т.е. че кеширането се случва на сървъра, а не помежду сървъра и клиента. Content type, много важен header, много важен ред, който казва аз ти връщам текст HTML. По-надолу той казва аз ти връщам 27596 байт. Обаче вие, вярвам, знаете, че байтовете и текста не е едно и също. Един байт не винаги е един символ. Един байт може да бъде един символ, 2 байта могат да бъдат един символ, 4 байта могат да бъдат един символ. Може и малко по-сложно при UTF-8 комбинация от 1, 2, 3, 4 байта да бъде един символ. И много е важно ние да кажем, че и данните, които изпращаме, и съответно единиците и нулите или байтовете, които изпращаме, как трябва браузъра да ги интерпретира. С кой алгоритъм? С алгоритъма за UTF-8, или с алгоритъма за ASCII. Алгоритъма за ASCII е много прост. Или кодовата таблица ASCII, казвам алгоритъм за по-просто. ASCII тук какво означава? Всеки един байт го конвертирате към int. Един байт, знаете, може да има една от 0 до 255 стойности. Конвертирате го към int, бъркате в една таблица, в която има 256 реда, намирате, примерно, пратено ви е 56 или 55, бъркате в тая таблица и виждате, че срещу 55 седи 0. Така, това е при ASCII-то. При UTF-8 нещата са малко по-сложни, но в Wikipedia и въобще за всяко нещо, което не знаем, отваряме. В Wikipedia има страхотна, не българската, разбира се, английската статия много добре описва какво представлява UTF-8. Той е малко по-сложен от стандартните кодови таблици, тъй като един байт, т.е. последователност от един байт може да бъде символ, а в друга последователност от два други байта може да бъде друг символ. В комбинация заедно, т.е. мога да имам 1, 2, общо 3 и още 3, мога да имам тия 6 байта и от тях да извлека 3 символа. Ако първият ми байт
първият му бит е 0, тогава тези 127 останали възможности се интерпретират като ASCII. Така, ако имам байт, който започва с 2 единици и след това веднага 0, след това чакам задължително UTF-8, алгоритъма знае, че после трябва да бръкне и следващия байт да го прочете. Когато събере този следващия байт, ети е хихчета, които виждате тук, те са общо 11 на брой, да ги вземе и от тях да направи число. От това число, от тези 11 бита, правим 10-тично число, получаваме едно число между 0 и 2048, тъй като толкова на брой числа можем да съберем в 11 бита, различни, и бъркаме в една доста по-голяма от 127 редовата таблица на стандартното ASCII. Бъркаме в 2000 редова таблица. Там се събират, е тук са описани 1920 символ, явно някои други са някакви служебни. Там имаме гръцката, кирилската, примерно арменската, иврит, примерно арабските символи се събират в 2 байта. Когато байта започва с 3 единици и след това 0, се четат още 2 байта задължително, събират се тези хикчета от тях, всеки един от следващите байтове са единици и нули. Това казвам за общата култура, няма никакво отношение, никой няма да ви кара със сигурност да парсвате UTF-8, тъй като във всеки един адекватен език за програмиране вече са го имплементирали хората. Но ето тук тези хикчета, като ги съберем, вече получаваме 16 единици и нули и кодовата таблица се разширява. И тук може да видите колко на брой става. 2 на 16. Всъщност колко е 2 на 16? Това е число, което ви е познато. Да, 65 000, точно така. Като махнем някои служебни символи, около 60, да кажем 50-60 000, което вече е доста, доста по-широка таблица от редове. И там на всяко едно число от тези 50-60 000 реда, срещу всеки ред седи по един символ, като този символ вече към допълнение към старите символи, нали, гръцка, кирилска, латинска и така нататък азбуки, и добавя, примерно, китайски, японски, нали, по-основните, тук ги има описани даже, корейски символи. И има още една, още по-широка списък от байтове, 4 байта, когато първия байт започва с 4 единици и след това 0, след това се четат още 3 байта, взимат се тези хихчета, които виждате тук, много приятно са го нарисували, затова казвам, че тази статия е много хубава, тук вече събираме 21 бита. А вече 21 бита какво означава? 60 000 и 65 000 умножено по още 2 на 5, което колко е? 2 на 5, 32. Значи става 32 по 60 000. Това вече говорим за милиони. Милиони символи. Тук какво има? Има един куп допълнителни символи. Има най-различни емоджита, математическите символи. Нали, тук са описани много, много други. Освен това, разширените китайски символи, различните китайски вариации, някои езици вече позабравени, исторически, тук пише скриптове, т.е. стари начин на записване и така нататък. Та, общо взето, UTF-8 е най-разпространен към момента начин за изпращане на информация между клиента и сървъра и благодарение на тази хитрина, която са измислили, първия байт да определя колко още байта да се прочетат, за да се сглоби целият символ и да се бръкне в съответната таблица. Благодарение на това нещо, в момента можем да работим с почти всеки един символ и да изпратим, който се сетите някога да измислям от почти всяка една азбука. Да. Та, това го казвам в връзка с ето този UTF-8. Charset. Ако тук пише ASCII, тогава един байт е един символ право пропорционално в една таблица. Така. И други различни тук неща има, но те не са толкова интересни на този етап. Важно е концепцията, че имаме заглавен ред, че имаме ключ и стойност, които носят служебна информация. Може да си измислите собствени хедери, които да си правите, ако си правите собствен клиент и съответно към сървъра. Така, това е за реквеста и за респонс. Слайдовете за реквест и респонс ще ги прескочим по-надолу, тъй като ние вече обяснихме основните неща и ще видим да не сме изпуснали нещо. Преди това и преди да преминем към следващите неща, в лекцията най-вероятно ще започнем да ще разгледаме въпросите, които сте събрали в слайдо. След това ще започнем да си направим наш собствен HTTP сервер и през Chrome ще отваряме страниците, които нашия HTTP сервер връща. Айде 10 минутки почивка и после продължаваме нататък. Нека да видим какви въпроси са задали вие и вашите колеги, които са онлайн. И да видим на кой можем да отговорим. Кой решава коя машина, какво IP да има?
и ако едно IP е заето, кой разбира, че е заето и така нататък. Това е много интересен въпрос, свързан с мрежата и до някъде се отговаря в лекцията Internet Explained. Като цяло, интернет адресите се раздават на големи групи, т.е. раздават се едновременно по хиляди адреси на дадена компания, хостинг, държава, правителство и така нататък. И именно ротирането, именно IP протокола решава и според рутерите, те знаят така наречените хост таблици, раут таблици, всеки рутер може да пренасочи заявката към друг рутер. Знае на къде да прати следващата стъпка, съответно отдадена заявка. А в крайна сметка IP-то, минавайки през тези големи рутери, в тях е запазена тази информация. Стига си примерно до рутера на компанията, която е закупила определените IP-та, тя вече допълнително донасочва конкретното IP на къде да отиде. Цялото това рутиране работи автоматично, готово за нас и на базата на него изграден интернет, всъщност. Така че, когато ви се опитате да отворите даден IP адрес, със сигурност интернет и всичките рутери, съответно машини, през които вашата заявка ще мине, знаят на коя следващата машина да я препратят, така че тя да стигне до мястото, по което иска. Примерно, сега ще покажа една команда, TraceRT. Ако искам да отворя, да кажем, Amazon.com. Тази програма ще ни покаже различните физически машини, които могат да не са истински компютри, да са рутери или под някаква форма може да са и обикновени машини, това също са рутери, през които преминава моята заявка преди да стигне до щатите, съответно и да отвори Amazon.com. Ето тук може да видите, влизам през локалния рутер, той излиза през тук, да кажем, локалната мрежа на софтуни. Тя стига до локалния рутер на компанията, от която те си купили интернет. Излиза през някакъв централен софийски рутер, примерно, или да, точно така. След това отива и тръгва леко-полеко да върви към преминаване под океана, т.е. през оптиката, стига до Америка. Как разбирам между тази и тази, че е станало преминаване през под океана? Ами заради времената, тъй като все пак сигнал лети с скоростта на светлината или близко до скоростта на светлината и за да изпратим сигнал от тук до щатите, примерно, ние минаваме по тези оптики, които са под океана. Физически не е възможно да изпратите какъвто и да е сигнал, електрически, магнетичен, каквото и да изпратите, светлинен сигнал или лъч, до щатите не може да го изпратите по-бързо от тези примерно няколко десетки милисекунди, които са му необходими. След това леко полеко влиза в някакъв централен рутер в Северна Америка, минава през някакъв амазонски примерно рутер, леко полеко влиза през вътрешните му мрежи, някои неща не ги виждаме, защото са скрити и в крайна сметка ще стигне до крайната дестинация, която искаме. Сега, точно така, има различни алгоритми. Dijkstra-та се използва в рутерите страшно много. Това е алгоритъм, който може да ви намери най-кратък път между от една точка до друга, съответно, и откъде ще трябва да мине рутирането, така че сигнала ви да мине най-бързо. Затова се грижат отново рутерите и това вече, това е също на много по-ниско ниво от HTTP-то. Т.е. затова вече някой се погрижил, нашата HTTP заявка да е пристигнала по най-бързия начин, да е стигнала до правилното си място, ако някой пакет по пътя се е загубил, защото това се случва доста често, този пакет да се реинициира, отново да се получи. Всички тези неща ние ги получаваме на готово и това е смисъл всъщност на OSI модела и на това, че използваме различни слоеве и всеки следващ слой използва по-долния на готово. В тази лекция ще станат ясни тези неща. Въпросът е, че ето така минава през различни други устройства. IP версия 4 адресите са изчерпани вече почти, даже са си изчерпани и се въвежда IP версия 6. Ще видите разликата между тях и версия 4 отново в тази лекция и защо е измислено IP версия 6. Сокети ще се разглеждат ли по-обстойно някъде из курсовете? Не. Това, което ни трябва за сокетите, единствено е да знаем, че имаш отсреща адрес, който наричам IP и порт и при теб имаш порт и адрес. Това е. Всичко надолу може да си прочетете и ви съветвам, разбира се, да си прочетете или като изгледате лекцията да го научите като детайли, но ние след малко ще отворим един TCP listener и си отворим един сокет и до там. Нищо повече като данни не ни трябва.
Както когато пишем ASP.NET Core, не би ни трябвало да знаем как работи HTTP протокола, но въпреки това го учим. Ние трябва да знаем как се прави веб сервер, но въпреки това си правим собствен. И така нататък. Та и затова не е зле да видите как се случват нещата. Ще покажем ли как се прави RESTful API на C-Sharp? Да, RESTful API на C-Sharp ще покажем в лекцията за Web API. Web API, тя е в следващия курс. Там надълго и на широко ще показваме как можем благодарение на методите от HTTP заявката да разбира сървър какво искаме да направим с даден ресурс. RESTful API означава, ако аз отворя, например, ако отворя, да кажем, slash API, slash students, slash 5-4 и изпратя тази заявка като GET, сървъра ще знае, че аз искам да прочета информацията за студент номер 4, примерно, Пешо. Ако аз обаче изпратя delete метод на HTTP заявката, нали, това е един от основните употреби на тези методи, ако изпратя delete към абсолютно същия адрес, без да променим адреса, към slash API, slash student, slash 4, тогава сървъра ще разбере, че аз искам да изтрия студент номер 4. Или съответно put, ако дам в тялото на заявката новата информация за студента, тя ще бъде апдейтната, или пост, тогава не е нужно да давам ID или номерче, поста ще създаде нов студент съответно. Това е една, това означава RESTful API. Нещо, което, грубо казвам, се съобразява с реквеста, който ние сме направили и неговия метод. И адрес обикновено един и същ. И за четирите крут операции. Така. В Content Land подаваш размера в байтове. Какво става, ако надхвърлим байт размера, който е 255? Така, може би тук може да не сме го обяснили много добре. Това нещо, Content Land-а дава последователността от байтове, която следва след края на хедерите. След тези два празни реда започва да се пуска информация. Тази информация обикновено е текстова и обаче не винаги. Можем да изпратим, примерно когато връщаме файл, можем да върнем байтове. Можем да изпращаме текстовата информация под формата на байтове и така нататък. Но винаги всъщност, дори да го интерпретираме като текст, в крайна сметка компютрите работят с единици и нули, с байтове. И ние пращаме след края на хедерите в боди частта, изпращаме байтове. Съответно, един байт винаги може да има между 0 и 255 различни стойности. Когато изпращаме, може би този въпрос е зададен преди да говорим за UTF-8, но все пак, когато изпращаме примерно данни с ASCII, ние можем да изберем в един байт да сложим една от тези 256 възможни стойности. Когато обаче използваме трикове като UTF-8 или някакви енкодинги, в които винаги имаме по 2 байта или по 4 байта, в тях можем да изпращаме байтовете и последователност от 2 байта да бъде интерпретирана като един символ. Как става интерпретацията? Взима се кода, бърка се в една таблица и се изважда конкретния символ, който искаме. Така че ако броя символи, с които искаме да боравим, вкараме кирилица, китайски символи и така нататък, надхвърли 255, тогава енкодинга се сменя на нещо различно от ASCII. Става UTF-8 или Unicode и така нататък. Порта е вход-изход на компютъра ни, това е абсолютно вярно. Може да се разглежда порта като вход или изход на мрежови канал. Порта, ако порт 80 сме отворили в нашата машина, всичко, което влиза и при влизането си казва аз отивам към порт 80, самата операционна система го взима, вижда каква е заявката, вижда, че е към порт 80 и знае на коя програма да го даде. Порта представете си програмата, тя си харесва порт и после когато идват данните към този порт, операционната система използва порта, за да знае към коя програма да върне данните. Нещо като хоста в хедера на HTTP, тук е някаква подобна концепция. Нали? Като това ни е ID-то се едно на мрежовия канал, който сме отворили в нашата програма. Някои портове са запазени. Те имат специално предназначение. Например, порт 80 е порта на HTTP, стандартния. Порт 443 е стандартния порт за HTTPS, т.е. за след малко ще обясним за него, понеже видях, че има въпрос. За него това е стандартният порт. За FTP 21, за SMTP 23 примерно. Има всеки един порт до 1024 има някакво специално предназначение и не се ползва за общи цели. Ако не искаме някакво наше нещо да си направим,
и си измисляме някакъв порт, обикновено измисляме някакво много голямо число над 10 000. Ще видите, че когато правим ASP.NET Core проекти в Visual Studio, Visual Studio-то ни измисля едно номерче, един порт за нашето приложение, което е доста висок, примерно 35 000 и нещо, за да може максимално, нали, да е далече от стандартните портове и да няма колизия с някоя друга програма. Така, съответно, какво значи порт 80? Означава, че аз когато отворя SoftUniBG, аз не му казвам, макар че мога, ето тук, не му специфицирам на адреса на SoftUniBG, на IP-то, което седи зад SoftUniBG, защото зад SoftUniBG седи IP. Това също е хубаво за него да изгледате лекцията по Internet Explained, но зад всеки един удобен адрес, който ние пишем, abvbg.softunibg.google.com, отзад седи нещо, което обръща този адрес в компютърно четим адрес, тъй като компютрите не разбират много от текст. Ние разбираме от текст, ние ги караме и ги мъчим с текст, но те не са предназначени да работят с текст. Има системи, DNS се нарича, които обръщат това SoftUniBG в... Ето това номерче. Това е IP адреса на сървър на SoftUniBG. От тук нататък вече тръгваме по каналите, по рутерите и стигаме до физическата машина, която се е регистрирала за този адрес. Това е сървъра на SoftUni. Така. И забележете, че тук, след като сме написали адреса, ние не специфицираме на този сървър, на този адрес, коя точно програма, на кой точно порт искам да заредя програмата. Никъде не съм го описал. А трябва по принцип. Трябва да кажа, примерно искам програмата на порт 1, 2, 3, 4, 5. Тъй като не мога просто да отворя някакъв адрес, някъде някаква IP. Хубавото е, че има концепции, конвенции, които казват така. Когато отваряш HTTPS адрес, порта винаги е 443, освен ако не специфицираш нещо друго. И ако ти не напишеш 443 отпред, това нещо се подразбира. Това е причината, поради която ето тук може да видите, че целият адрес, целият сокет, remote адрес, е IP-то на SoftUni 2.443. Тук Chrome го показва целият, понеже това е developer view-то и за нас е важно да го знаем порт. Но на хората горе не им трябва да го пишат този порт, нали? Тъй като адресът ще стане още по-дълъг и по-труден записан. Това важи примерно и за някои, примерно ако махнем S. Ако отворя HTTP SoftUni и го отворя на порт 443, нищо няма да стане. Ще каже, че на този адрес няма нищо. Защо? Защото на HTTP сървъра чака от мен заявка на порт 80 и когато отворя на порт 80, тогава вече този порт се изяжда номера му, тъй като не е необходим, редиректваме към HTTPS, тъй като така е настроен сървъра и в крайна сметка пак отварям това нещо. Ако отварям FTP адрес, примерно FTP протокола, пиша някакъв ето къде адрес има, примерно, и после не казвам това работи на порт 21, това се подразбира също, тъй като е конвенция. Да. Това е всъщност идеята на тези портове. Е, сега с вас си направим един TCP Listener, ще отворим едно слушане на един порт, ще го отворим на някакъв порт 1.2.3.4.5, примерно, ще си отворим сайта на 1.2.3.4.5. После ще го отворим на порт 80 и ще си отворим сайта, локалния сайт, без да пиша порт. И ще видите, че ще сработи. Така... ASP.NET Core можем ли да направим веб страница, която на всеки 2-3 секунди автоматично се обновява? Абсолютно можем и не просто можем, а има няколко различни начина това нещо да стане. Някои са правилни, други не са толкова правилни, но в курса ще минем и през тях. Примерно през SignalR можете на всяка секунда да пращате данни, можете и без SignalR, примерно само с MVC, да карате самата страница сама да се презарежда на всеки 2-3 секунди. Може да използвате така наречената AJAX технология, която е много важна, по-натам ще учим, да презареждате само част от страницата всяка секунда. Не да зареждате цялата, конкретно парче. Затова може да ни послужи, примерно, AJAX. Нужен ни е JavaScript за него, за някои други неща не ни е нужен. Всякакви технологии може да комбинирате. Ако правите Angular и Web API, тогава Angular се грижи за това да рефрешва информацията, когато прецени. Ако ползвате SignalR, сървъра се грижи кога да пуска информация към клиента. Много начини. Има различни начини, както много неща в компютърните технологии. По много начини може да се реши един проблем. Така, относно HTTPS, това пропуснахме да кажем, но е интересно и важно, тъй като съвременните сайтове, за щастие, всички поддържат така наречения HTTPS.
HTTPS си е обикновено HTTP, обикновения HTTP протокол, но на едно малко по-ниско ниво под HTTP всички данни, които се разменят между клиента и сървъра, са криптирани. А криптирани означава тези данни да са направени, както си ги виждате така тук красиви, под някаква форма подредени и съответно техните байтове. Изведнъж тези байтове да бъдат разбъркани, разджуркани, битовете вътре да се сменят. Тоест, информацията, когато тръгва от вашата машина да лети и да пътува към сървъра, тя придобива един такъв грозен нечетим вид. Тя не може да бъде възстановена. Единственият, който може да възстанови информацията, която вие сте пратили, е сървъра. И обратно, когато сървъра ви праща информация по HTTPS, той прилага този метод на криптиране, заключва тази информация един вид, прави я нечетима и единственият, който може да отключи тази информация, е клиента. Това става благодарение, нали, този ключ, това с което се отключва и заключва информацията, ние наричаме сертификат. Тези сертификати служат ние да подпишем информация, сървъра да я прочете, или сървъра да подпише информация, да я криптира и ние само да можем да прочетем. А дали сертификата, който получаваме от сървъра, е валиден или не е валиден, за това се грижат така наречените сертификационни authority-та, специални компании, които се броят на дестина са, и те издават такива сертификати. Такива сертификати струват пари. Има и безплатни, съответно, аналогази на тях, но благодарение на тези компании, на които браузърите имат доверие, въобще обществото и държавите, консорциума, който се занимава с Web, има доверие на тези фирми, те издават такива сертификати, получават някакви пари срещу това, за да поддържат сървърите си, и браузъра в момента влиза, вижда какъв ми е сертификата, проверява го с този сървър, валидационен, казва окей, сертификат е окей, взима този сертификат от сървъра, с него заключва информацията преди да я прати и чете информацията, която сървъра праща. Не може никой друг освен сървъра да проще нашата информация и никой друг освен ние не можем да прочетем информацията, пратена от сървъра. Така работи това криптиране. И то съответно си е цяла наука, или има различни алгоритми за криптиране, различни сертификационни authority-та, сертификати и така нататък. И така нататък. Да, но за всичко това се грижи браузъра. Ние никога като програмисти няма да се занимаваме с това криптиране. Ние получаваме декриптираните хедери и когато изпращаме хедерите до сървъра, до клиента, ние ги оставяме да ги криптират системите, които се занимават. Ние работим и боравим за огромно щастие само с ето тази информация, съответно хедера, тялото на метода, респонса и тялото на респонс. Това е което ни интересува като девелопери. Ти си питате отдолу, криптирането, компресирането, нали, понеже казахме, че има и компресия, която се случва, това са работа на по-низките слоеве и ние ги използваме на готово. Това е цялостната идея, нали, на този 8 модел, на тези стъпки. Ние боравим на най-високото, как да се каже, еволюционно ниво на интернет. То там идва HTTPS. Ако някой сайт не е HTTPS, може да му нямате доверие, защото това означава, че той не заключва връзката между вас и него. Но в съвременния свят, или ако е фалшифициран, няма да се валидира от браузера. Ако, примерно, няма валиден сертификат или изтекал, пак няма да може да отвори съответния сайт. И така, ние ще боравим с наготово, даже като си, когато сме направили едно приложение, го качим някъде в интернет, примерно в Azure, Azure се грижи за тия сертификати. Той ги поема, той поема цялата тази грижа. От нас иска само да си пишем кода. Ако използваш HTTPS, не. Ако използваш HTTPS, няма вариант някой да подпъхне нещо, което просто защото няма да бъде валидиран нито сертификата, нито информацията, която получаваш. Ти може да се... да хакнеш рутера, да вкараш информация, която ти искаш, обаче просто самия браузър, който клиента, да, ще излезе онова червеното и ще каже, нямам доверие на този сайт. Така. Затова ние достъпваме интернет през браузър и това е тяхна работа, да се грижи за всички тези неща. Така. Имаш още въпроси, може би. Хубаво е, когато има въпроси. Може ли накратко за CGI? CGI е разширение. Това е обикновено ги има в адресите, които отваряте, виждали сте го, нещо си .cgi или .cgi като папка. Това идва от отдавна, така наречена Common Gateway Interface or something, нещо подобно като съкръщение. Това се използвало едно време, това е начина по който се, как да го наречем, проксира, пренася заявката от уеб сървъра
към програмата, която ви използват. Този Common Gateway Interface е нещо като стандартна комуникация между веб сервера и вашата програма, все едно. Примерно PHP, като пуснете, то може през този канал и този протокол да пренесе информация. Това е между сервера и сервера си. Нали, между себе си пренася някаква информация. А, и останало тогава, като мисля, че още се ползва, но като разширение останало, ние няма да го виждаме никога, като пише и ASP.NET Core. Да, за повтарянето на въпросите в залата ще повтарям, стига да не забравям, но обикновено от отговора се подразбира до някъде и въпроса. Защо се прави с и без www адреса на един сайт? Каква е идеята? www идва от World Wide Web. Можете един сайт обикновено да го отворите и с www и без www. Ето, примерно www, като сложим пред softuni.bg, маха това разширение и връща на началната страница. Това е нещо също, което е останало по наследство или по, как да кажа, по инерция от предишните години на web. Едно време адресите са били www.нещо. Тъй като е имало някакви, примерно, други разширения тук отпред, други неща, които са ползвали за служебни цели. Обаче, можем и без това нещо, без това www, да отворим абсолютно същия адрес. А когато пишем нещо с точка преди даден адрес, примерно kids.softuni.bg или нещо по-популярно за вас, judge.softuni.bg, това нещо се нарича subdomain. Това се нарича domain. Това се нарича subdomain. Това нещо си е нещо самостоятелно. То може да няма нищо общо с сървъра на Softuni. Може да се намира Judge Softuni.bg на другия край на света, а Softuni.bg да се намира в България. Но комбинацията от Judge.Softuni.bg образува някакъв адрес, който отново обръща към IP и се стига до някаква конкретна система. Идеята е, че ако сложите www, обикновено се подразбира централната страница без нищо отпред. По-рядко се ползва обикновено съвременните приложения и всъщност едно време по рекламите или като сте виждали по билборди, нарочно се слага www.нещо, за да се покаже пред човек, който го вижда, че това е интернет адрес. Сега, ако видите реклама на, примерно, Softuni.bg, няма нужда да ви слага някой отпред HTTPS или www, сами вече хората толкова са свикнали с web, че веднага разбират, че това е web. Така че това е една друга употреба. Може да се даде някъде в реклама, за да се види очевидно, че става въпрос за интернет адрес. Но, пак казвам, съвременния свят толкова е свикнал, че няма нужда от това нещо. Така. Добре. Този refer header, който ни показваше откъде сме дошли, служи ли за да знае коя страница да отидете при натискане на back? Не. Натискането на back е работа единствено и само на браузъра. Когато сте отворили много страници, браузъра си ги записва и когато натиснете back, браузъра си ги взима от списъка от отворени страници и ви праща там. Рефърър хедъра стига до сървъра и той си го ползва както прецени за добре. Нали, на браузъра не му трябва това нещо. И обикновено сървъра го ползва, за да може да извади статистика после откъде са дошли потребителите на вашия сайт. Дали са дошли от google.com, дали са дошли от Facebook, дали са дошли от някой друг адрес, примерно. Нали, откъде са дошли? Когато, ако тук имаше линк към Softuni.bg и го натисна този линк, реферъра ще пише slide.do, съответно, и ще разбера, че потребителят ми е дошъл оттам. Затова се използва основно реферъл за статистически цели. Дори да смените реферъла, да изложите нещо, няма да промените по никакъв начин поведението на програмата, на приложението. Така. Какво прави Header Content Disposition Inline? Ще стигнем, имаме слайдове за него, ще стигнем до това. Това обикновено се използва за когато връщаме даден файл. Ще го покажем в нашия веб сервер, ще върнем файл и ще видим как реагира браузъра на това нещо. Съответно, нали, Inline и Attachment. Може да се вземе хак на паролата при изпращане на информацията до сервера. По принцип, ако нямате HTTPS и някой има достъп до рутера, дори без да е хакер, би могъл да се закачи и да прочете информацията, която минава през този рутер. Затова аз ви съветвам никога да не се логвате в нито една система, която не е защитена с HTTPS. Никога не си пращайте данни, не давайте информация, не влизайте, не ползвайте системи, които не са HTTPS. В съвременния свят, всеки един уважаващ себе си ап или приложение, има HTTPS. Има безплатни HTTPS, има
платени, всеки може да си позволи да сложи HTTPS. Неслагането на HTTPS е несериозно, първо, и второ, застрашава сигурността на данните, които изпращате. Не знаете вашата информация откъде ще мине и кой ще може да я прочете в чизвид. HTTPS ви защитава от това нещо, информацията ви да прелети по чизвид от някъде по мрежата. Така. Добре. И някакво четиво за HTTP, за куки. Тази лекция, следващите две лекции, също по-скоро по-следващата лекция, ще четем за HTTP, за кукита по-конкретно. Пишете HTTP куки и четете, има страшно много материали. Разбира се, проблема е кое е правилното нещо. Нали? Ето тази статия, примерно, е готина. В developer.mozilla.org, това е един сайт, в който стандартите и HTTP протокола и други неща са описани в детайли и може да се, примерно, да използвате тази информация, да видите за какво се използват бисквитки, ето за персонализация, за следене, нали, кой потребител сте вие, за логини, за сесии, shopping cards, game scores и така нататък. Виждате, може да прочетете как се правят кукита. Може да изчакате просто лекцията другия понеделник, където ще го покажем с демонстрация и с код ще напишем отзад нашия веб сервер да ги прочита тези кукита и да ги използва. Да знаете, че вие сте този, който преди малко е влязъл същия в този сайт. Но тук е доста детайлно описано. В Wikipedia обикновено не е HTTP бисквитка, а английските версии са доста адекватно написани. И дори някои технически статии са добре направени. Четете документация, този източник е добър и Stack Overflow, разбира се. Там е лесно да се ориентирате, тъй като обикновено отговор с най-висок upvote е най-правилният, най-хубавия, най-подходящия да го прочетете. Така. Само да хнем и този въпрос. Добре. Набързо само да ви запозная с няколко инструмента, които биха ви били полезни в работата ви не само в този и следващия курс, ами от тук нататък като web девелопери. Първите две най-важното нещо всъщност, това е F12, като натиснем Developer Toolbar. Той е достъпен без да инсталирате нищо допълнително. Ако ползвате Chrome, F12 Mozilla, пак F12 Edge, Microsoft Edge, ако ползвате, пак изглеждат по много подобен начин. Горе-долу табовете са им едни и същи, функционалността е една и съща, може би е подредена по малко по-различен начин. Ето тук, примерно, заявките се намират на горната част, а пък хедерите в долната. Тук заявките се намират отляво, а хедери информацията се намира в дясно. Предполагам, че може да се донастрои, но нищо друго не се инсталира. Това го имате готово и това ще ползваме най-често. Всъщност, тъй като в този списък, в Network таба, са онези заявки, които сте направили в вашето приложение, което сме отворили. Няма излишни заявки, няма заявки, които да летят от друго място. Тук има всичко, което ви трябва. Ще видите, че има и много полезна информация, когато работим с WebSockets-и. Всичките фреймове ги има описани тук. Всичко, което ни е необходимо, го има. Понякога обаче ни се налага да използваме малко по-разширени функционалности. Така. Или когато искаме ние самите да генерираме HTTP заявка. Един вариант да направим HTTP заявка е да отворим, да караме браузъра да отвори даден адрес. Той ще направи HTTP заявка. Но понякога искаме HTTP заявката да я направим ние по наш си начин. Да сменим метода, да сменим адреса, да сложим допълнителни хедери и така нататък. Да моделираме заявката по наш начин. За да направим това нещо, един инструмент, най-популярния, е Postman. Postman се инсталира като приложение. Отивате, пишете Postman в Google и ето го. Инсталирате тук download, набирате къде. Продукт, Postman, ето го, цъкате, ето download app. Така, и това нещо ви инсталира, ето тази програма. Тази програма е изключително проста и върши работата, за която е направена, и то доста добре. Примерно, ето тук, сега ще отворим и ще направим горе от менюто New Request. Давате някое име на реквеста, примерно SoftUni Homepage. Така, мога го слагате в колекции, по папки и така нататък. Айде ще направим една празна колекция, тест. Така, и ще сложим в нея. Сейваме и сега ето тук отляво виждате в тази колекция имате тази заявка. Сега,
Това, което е интересното в този ап, е тази дясна част, в която вие описвате какъв метод искате да направите. Get, post, put, тук ги има всичките, даже има някои допълнителни от тези, които имахме. Аз ще направя get. Казвате към кой адрес искате да го направите. HTTPS, две точки, две наклонени черти, примерно softuni.bg. Примерно. Може да сложите и някакъв по-пълен адрес. И ето тук в хедър частта може да изпратите на SoftUni някаква информация. Примерно може да му кажете: изпращам ти content length 20 байта, и е тук в бодито на заявката, примерно да кажете: изпращам ти тия 20 примерно символ. А можете да му дадете всеки един от всъщност хедерите, може да му кажете: аз съм примерно user agent, може да му кажете примерно: аз съм SoftUni браузър, примерно версия 1.0. Каквото си искате, всеки един от хедерите, ето тук, от основните поне, може да ги видите листнати, може да си напишете произволен хедер, примерно Ники хедер мога да си направя, и това ще го пратя към SoftUni. Това, че SoftUni няма да го отрази този хедер и ще го игнорира, отделен въпрос, но мога да го изпратя. Окей, аз няма да пращам тези хедери, ще изпратя просто една GET заявка. Натискам Send, да видим какво ще се случи. Сега, това е горната част, е реквеста. Тук ще си играем с вас авторизация, да си правим по-натам, като учим какво авторизация, да си пипаме хедерите, да си ги променяме, да пращаме body. Има няколко различни начина да пращаме body. Binary като файл, raw като text, JSON, HTML, XML и така нататък. Xform, form data и така нататък. А така, какво съм получил като респонс? Ето тук долу може да видите. Body-то на респонса какво е? HTML, т.е. сървъра ми е отговорил с това нещо. По-важното за нас всъщност сървъра ми е отговорил с тези хедери. Нали, той ми е казал, примерно, запиши тези бисквитки, дължината на респонса е толкова символа, датата, на която я генерирал, съм ти го генерирал, ето тази, даже може да забележите, датата е в някакъв час, който е стандартен. GMT Global Meridian Time в момента е 17.51, при нас е 20.51. Или там, виждате, сървъра и малко е назад, но това е отделен въпрос. Ето това е, което съм получил като отговор. Това е нещо, и което ще видите като списък от хедери, ако го пусна тук заявката, ако просто отворя този адрес. Просто постмана ми помага да моделирам реквеста с много повече допълнителни неща, които искам да му сложа. Примерно типове, хедери и така нататък, още неща. Така. Може да видите какви бисквитки ми е върнал. И най-вече бодито. Това е тялото на отговора, който съм получил. Това е този инструмент. Ние с него ще си играем много в ASP.NET Core курса, и най-вече когато учим Web API. Web API заявките, тъй като те не вършат HTML, не мога да ги стрелям през Chrome и не мога да накарам Chrome да ги пусне при Delete заявка. Ще си пускам Delete заявките от тук. За сега този инструмент може да си поиграем като си правим Web сервера, но не е толкова важен на този етап. Има друг, който е подобен на Postman, Rested се казва, върши същата работа. Аз ви препоръчам Postman, тъй като е проверено, че работи, не съм имал никакви проблеми с него и върши всичко, което ни е необходимо. Както тук имате аналог, нали, на Chrome, може да ползвате Mozilla-та и Firefox, примерно, и да използвате техния Developer Tools. Избирате един от двата инструмента. Така, друг интересен инструмент, който ще ви покажа, Fiddler. Той е правен от колегите от Telerik, бившите ми колеги в Telerik. Те го купиха, после го доработиха. Продуктът е много добър и той има съвсем различно предназначение. Може да се използва и за създаване на заявки, но основното, за което се използва Fiddler, е да ви дава списък с абсолютно всички заявки, HTTP заявки, HTTPS заявки, които се случват в вашия компютър. Без значение дали ги прави Chrome, без значение дали ги прави Firefox, без значение дали ги прави вашето конзолно приложение или някоя друга програма. Fiddler следи непрекъснато всичко, което минава през вашия компютър, и всичко, което сметне за HTTP или HTTPS заявка, ви го листва. Показвам ви. Отварям Fiddler. Така, това може да не го пускате, не е толкова важно. Сега, ето тук отляво се намира списъка. Той в момента е пуснат и виждате, че следи всяко нещо, което се праща.
В момента, примерно, Windows праща някаква информация, Chrome праща някаква информация, може би PowerPoint или OBS. Когато дойда тук и отворя SoftTuneBG, така, вижте какво се случва в... даже ще го отворя с Ctrl F5. Защо го отварям с Ctrl F5? Да, Force Refresh, исках да ви покажа абсолютно всички заявки, които се пращат, но тук по някаква причина не ми ги листва. Може би някакъв филтър сме сложили, но общо взето това е идеята. На по-ниско ниво тази програма ви показва ето какви хедери примерно са пратени. Ето ви намеря някоя. Примерно, ето тук някаква заявка е пратена, update check. Трябваше да натиснем нещо между другото, за да се свържем. Да видим. Да, това са всички HTTP заявки, които моят компютър е направил, без значение коя програма го е направила. Може да е моето конзолно приложение, може да е Chrome. Нали, това ги събира. Я да видим, ето како цъкнем Yes. Вече започнах. Значи трябва да цъкнете Yes на това първото нещо, което ви пита, което аз направих грешка да не го прочета. Трябва винаги да четем. И ето тук, примерно, сега се вижда как отваряме SoftTuneBG, примерно, отваряме най-различни страници. Всяка страница, която отворим, може да видим хедерите на реквеста, хедерите на респонса. Примерно, всяка информация, ето как изглежда заявката под формата на последователност от байтове, тъй като всяко нещо е последователност от байтове. И как тези последователности от байтове се интерпретират като текст. Ето тук вдясно, авторизация, ако има кукита, ето цялата заявка и целият респонс. Друго и него. Така. На заявката към fedora.com. Ето тук, което отворихме е това нещо. Някъде му го затворихме. Общо взето на по-ниско ниво можем да видим тази информация. Така. Това е с друго предназначение. Пак ви казвам, следите какво минава през вашият интернет на вашия компютър. Това почти няма да го ползваме в курса, но е полезен инструмент. Просто е свързан с това, което правим. Така. Преди да започнем с HTML формите, нека да си направим с вас един много прост HTTP сервер, който ще връща някаква информация, някакъв файл и какво друго може да направи. Може да извлече някаква информация от заявката, примерно User Agent-а, и да го върне него. Това е като експеримент, който експеримент в лекцията, по-скоро в упражнението, с Иво ще го разширите и ще го допълните. Така, пускам Visual Studio 2019. Малко по-различно ще ви изглежда в началото, докато свикнете. Тук създаването на проект също изглежда малко по-странно. Минава просто през няколко стъпки, но ще изберем .NET Core. Избираме Console App на .NET Core. Ето тук. Отляво ще виждате най-често използваните от вас темплейти. Може отляво да си го изберете това нещо. Цъкаме Next. Това е нещо, което много пъти сте правили. Ще го кръстим, примерно, HTTP сервер. SoftUni HTTP сервер. Можете да си го сложите някъде, аз обикновено си ги слагам в една папка dev в C-то, за да мога да си ги намирам по-лесно. И цъкате create. Така. Правили сте много пъти такива приложения. Така. Сега. Какво искам да направя? Стартирахме си Visual Studio-то, да, и си все едно сме направили файл New Project. Само че, когато го стартирам новото на Visual Studio, веднага ми отваря прозорец, в който да се избера какво искам да създам. Точно така, конзолна апликация. Ще работим с конзолни апликации до края на първия курс. Оттам нататък, във втория курс ще работим само с ASP.NET Core Web Application. Тук ще видите всъщност, че имате огромен избор, малко по-натам, само че сега няма да го правя, защото ще ми затвори този проект. Имате избор от поне 10 различни темплейта, когато правите web приложение. Там всеки един от тези темплейти ние ще го разгледаме детайлно и ще видим различните типове приложения, които можем да правим. Докато при конзолното приложение винаги имаме един програм CS файл, един main метод вътре и тук вече почваме да си работим. Другите приложения ще бъдат с малко по-сложна структура, но ще обясним като стигнем до нея. Така, имаме нашия main метод. В него ще напишем сега нашият сервер. Какво ни трябва, за да имаме един HTTP сервер?
Трябва ни нещо да чете и да пише информация от интернет. Този сервер ще работи локално, ще си го достъпваме от нашия компютър. Само вие, ако искате да го достъпите, няма да можете, тъй като той ще работи на моята машина, няма да съм го качил никъде на някое достъпно място, но ще си експериментираме с нашия сервер в нашия браузър. Как ще достъпвам сервера? Сървъра ще го достъпвам с специално направения адрес localhost. Това го запомняме наизуст, защото това е служебното име, което означава моята локална машина. Localhost означава моята машина. Localhost не минава през външни рутери, през някакви места, а директно се обръща към отворените портове на моята машина. Друг вариант, също може да го запомните, 127.0.0.1 е запазен адрес, който означава моята локална машина. Localhost означава 127.0.0.1 и двете означават моята машина. Така. Сега, аз искам да отворя някаква връзка. Искам да мога да започна да слушам за някакви заявки. Тук идва на помощ TCP Listener. TCP Listener е готов клас, вграден в C#, който ми дава възможност да кажа номер на порт и всичко, което влезе на този порт, аз да го получавам в моята програма. Както ще видите, че работи много подобно на принципа Console Readline. Нали? Всичко, което влезе и някой напише и натисне Enter на конзолата, аз го получавам чрез Console Readline. Тук ще го получавам през този TCP Listener, през Accept TCP Client или през Get Stream, нали? По някакъв друг начин, но пак аз ще се храня с някаква информация, която идва от този интернет канал, който ще отворя. Тоест, трябва ми TCP Listener класа. Сега, той разбира се не е в систем, тъй като е малко по-специфичен, но пък не изисква външна библиотека, не изисква NuGet пакет, не изисква нищо да добавя. Намира се в system.net.sockets в този namespace. Това е namespace-а на TCP Listener. Не го помнете, не ви трябва. Когато го напишете, знаете много добре, като натиснете Ctrl и точка и Enter, каквото е необходимо, Visual Studio-то ще включи тук. Сега, аз лично пиша много често VAR, когато работя с C#, и ми е много по-удобно. Сега, ако на вас е по-удобно друго, използвайте, но поне на лекциите много често ще използваме тази концепция, тъй като спестява описването на типа. Също по време на лекциите, ако има нещо, което използвам и го виждате за първи път, някой от вас да дигне ръка просто да каже, че го виждате за първи път, за да го обясним. И друго, ако тръгна да обяснявам нещо, което колегите са ви обяснявали преди, също може да дигнете ръка и да кажете, за да не губим време. Нали, тъй като се очаква основно нов материал да разглеждаме. И всяко издание на курсовете е различно, с различни презентации. Неща са учени при едни колеги, други са учени при други. И така. Добре, правим си един нов TCP Listener. Сега, в конструктора на този TCP Listener е много важно да му подадем информация. Нямаме празен конструктор, трябва да подадем, да използваме един от трите конструктора. Имаме един конструктор, който приема само порт. Виждате, че порта е цяло число. Онова номерче, за което ви казах. Примерно, аз мога да се закача на 1, 2, 3, 4, 5 като порт. Така, мога да използвам и друг конструктор. Примерно конструктор, който приема IP адрес и конструктор, който приема IP адрес локален или понеже една машина може да има няколко IP адреса. Една особено серверна машина може да бъде вързана към 5 мрежи едновременно. Това е допустимо. Ако имате 5 LAN карти или имате едновременно вързано Wi-Fi и кабел за интернет, вие ще имате 2 мрежи. Може да се вържете към различни мрежи. Тук трябва да специфицирате към коя от всичките мрежи искате да се вържете. Или може да използвате един трик, да кажете примерно IP, който трябва да му подам, IP address. Дали ще стане така? Ще стане. От system.net. Точка, мисля, че тук имаше loopback, което означава локалната ми машина. Съответно. Или може директно да кажете така. Това е първи аргумент. Първи аргумент казваме IP-то. Ако дадем само порта, също е възможно, също ще работи, но ще ви го подчертава и ще ви дава warning, че този начин на използване е obsolete или deprecated. Следващата версия може да го няма въобще.
ако го пуснаш, ще тръгне. Но ние не искаме да имаме warning. Warning-ите трябва да ги интерпретирате във вашия код като грешка. Не трябва да оставате код с warning-и. Въпреки, че са warning-и, а не error-и, винаги е хубаво да ги чистите. Така че аз ще напиша още малко в този конструктор, за да разкарам warning. И ще кажа така, new IP address, и вътре ще кажа, примерно, я да видим, мога ли да подам string. Така. Добре, ще кажем IP address.loopback. Loopback е вашият localhost. Така. Така извикам този конструктор. Това ще го затворим да не ни пречи. Това също. И това ще го скрием също. Така. Сега. Отварям този TCP Listener. Казвам се едно с този код, казвам на операционната система, запази ми този порт за мен и не давай на друга програма да го ползва. Когато сме си запазили порта, вече следващата ни стъпка е да кажем този TCP Listener, който съм направил, ай сега го стартирай. Старта не изисква аргументи. Тук запазваме само порта или поне оказваме какъв порт ще ползваме, а старта вече физически създава връзката между този порт и нашата програма и вече всеки един, всички данни, които идват към този порт 1, 2, 3, 4, 5, Windows ще знае, че трябва да ги прати на моето конзолно приложение. Така, след като сме направили това нещо, тук обикновено правим един безкраен цикъл. Това може би е първата употреба на безкрайен цикъл, която виждате в обучението си и в практиката си. Безкрайният цикъл ни позволява да въртим и да правим едно и също нещо до момента, до който някой не затвори нашата програма. Като целта тук на този безкрайен цикъл е при всяко влизане в цикъла, ние да обработваме по един клиент, който идва отвън. Тези програми се наричат демони, които имат такива безкрайни цикли. Има много примери. Един от тях е веб-сървър. Веб-сървърите стандартно се правят с безкрайен цикъл. Игрите се правят с безкрайен цикъл, например. Много, много примери. Така. Искам до безкрайно да се повтаря тялото тук. Сега, в тялото на този web цикъл ще сложа обработката на един клиент. Всичко, което напиша вътре, ще се случва за един клиент. Как този TCP Listener получава клиента си? Ами, искам клиент от този TCP Listener, като му извикам метода accept TCP client. Така. Това е нещо като readline. В тази гледна точка, че ако нямам клиент, програмата ми ще блокира на този ред. Както ако нямам нещо написано преди Enter, конзолата седи и чака някой да напише нещо. Тази операция по подобие на конзола readline е блокираща, т.е. няма да продължи кода надолу, докато не дойде нов TCP клиент, което ме устрои идеално, защото аз не искам да продължава кода, докато не получа наистина някаква заявка. Това означава, че когато някой се върже към моя сървър, отвори съответно на този порт, прати някаква заявка, аз веднага ще получа информацията за този човек. Каква информация ще получа? Ще получа, примерно, неговия IP адрес, някъде от тук, ще получа неговия порт, ще получа информация най-различна за самата така наречения, че тук правим вече сокет, нали, Accept TCP Client, връзва сокет, връзва между нас и от срещната страна връзка, ще получа информация за тази връзка, буфера, колко е голям на връзката и най-различни неща. Най-вече ми е важно, че мога да получа стрим от този клиент. Тоест, мога да получа от клиента поток. Абстракцията поток, позната ли ви е всъщност? Поток. Да, тя е много популярна. Тя се използва при четенето и писането в файлове. Най-вече се използва при изпращането и четенето на информация по интернет. Всичко се случва през един стрим. Така, когато вече съм свързал и съм направил връзката, като забележете, самото правене на връзка не го правя аз. Прави го автоматично системата. Аз просто казвам дай ми връзка. И от тази връзка дай ми потока на данни. И работя с този поток на данни на едно много хубаво абстрактно ниво, което .NET ми позволява. Така наречения Stream Class.
В този стрим клас имам много неща. Мога да пиша, мога да чета, мога да използвам тази допосочна вече отворена комуникация. Това, което аз ще направя, е да прочета информацията или някаква информация, която потребителя ми е пратил. Така. Тази информация, знаете, при четането и работата с стримове е леко неудобно, защото трябва да използвам така наречения буфер. Тоест, правя си един масив от байтове, 1024 байта, и казвам, прочети ми 1024 байта. И го питам, има ли още за четене? Ако има, прочитам още 1024 на следващата стъпка. И чета в такъв байт масив, буферирам, докато ме проща цялата информация. Сега, ние няма да си усложняваме живота, тъй като концентрацията ни в момента не трябва да е върху стрима, а върху заявката и върху отговор. Затова аз ще читна малко и примерно request bytes ще направя един достатъчно голям буфер, така че да не се притеснявам за тези стримове. Примерно ще направя буфер, който е голям 100 байта, 100 000 байта, нали? Което е малко по-малко от 100 килобайта. Така, харча памет, не го използвам много ефективно, но целта тук не е да се справяме с буферите. Ако ви са интересни, отваряте файл, буферирате и четете. Така, забележете, че този стрим няма концепция за текст. Тук не четем next line, нали, нямаме тази концепция както в конзолите или в string builder-ите или в text reader-ите. Тук имаме read. И този read, примерно, получава буфера, в който да запише прочетеното, получава информация от кой байт да започне. Ако ние вече сме прочели 1024 байта, ще искаме да започнем от 1025-я, нали, съответно от следващия нататък, но не искаме да започнем от нулевията, тъй като още нищо не сме прочели, и казваме колко байта искаме да прочетем. Сега, тук мога да му кажа толкова на брой байтове, колкото съм записал, колкото ми е голям буфера. Нали? Хубаво е в качество на програмен код да нямаме копипейст на константи, знаете, на променливи и така нататък. Бих могъл да го направя така, да му кажа прочети 100 000 байта, ако има, прочети ги, ако не, колкото успеш да прочетеш. Но мога и да изхитря нещата и да кажа, дай ми размера на буфера и толкова байта искам да прочета. Защо? Защото наистина искам да прочета. Кое? Да, можеш да кажеш, примерно, ето тук, using, не само от КПК гледна точка, а от гледна точка на това, че този стрим, тъй като е направен disposable, е хубаво да знае garbage колектора кога спираш да го използваш, за да знае, че той е свободен и може да го освободи. Той най-вероятно ще го маркира като свободен, когато излезеш от скопа, нали, спреш да го използваш, но винаги е добра идея, прав си, винаги е добра идея неща, които са iDisposable, стримове, файлридъри, много примери. Има всичко, което е iDisposable, да слага в using. Просто така помагаш на програмата и не само, пък и показваш на човек, който чете кода, нали, че тук използваш някаква така концепция като стрим, например. Така. Добре, тук казахме, взимаме точка len, за да може, ако тук някой ден искам да прочета малко по-адекватен размер байтове, 1024, което е 1 килобайт, нали, да не променям и надолу кода. А пък това винаги ще зависи така или иначе от размера на буфера. Така, read операцията връща int. Read операцията връща колко байта са прочетени. Така. И, окей, вече имаме прочетените байтове в този масив. Знаеме и колко са на брой те, т.е. примерно от 0 до 5128 байт са запълнени в този масив. Тук тази информация имам тук. Прочел съм това нещо от потребителя. Сега, да. Ами, добре, но те са ясни. Примерно, тук е байт масив. Тук е какво? Int. Тук е стрим. Нали? Network стрим. Окей. Okay. Network стрим. Така, и тук е TCP client. Може би си прав за тези двете, специално е интересно наистина да видиш конкретния тип, но тук вече са ясни. Байт масив като правиш, нали, това ти връща int, няма, тук не е толкова интересно. Така, а пък тук какво е това? TCP listener, нали така. Добре. Прочели сме байтовете. Сега следващата важна стъпка
е прочетеното от нас да го обърнем в текст. Така. И тук идва всъщност използването. Правили ли сте конвертиране от байт на текст? Играли сте си? Енкодинга, точно така. Чели ли сте файл? Знаете, че един файл всъщност, то е, всеки един файл сам по себе си е, ето този например, е последователност от байтове. Това, че като го отворите с текстов редактор, виждате текст, е само единствено благодарение на факта, че ние тия байтове решаваме да ги интерпретираме по някакъв начин. Как ги интерпретираме? Избираме спрямо енкодинга. Ако смени енкодинга на нещо измислено, а е тук няма такова значение, но ако имаше кирилица и смени енкодинга на нещо измислено, нямаше да виждам кирилските символи, защото щеше енкодинга да не разбира тези байтове по начина, по който би ги разбрал, примерно, UTF-8. Стандартно в уеб, казахме, всичко се, браузъра ще ни изпрати UTF-8. Ние можем да разчитаме на това нещо и затова, когато боравим с енкодинги и когато искаме да обърнем тези байтове в текст, а това става отново на един ред, до тук виждате, че всяка една стъпка, която сама по себе си е доста голяма. Отварянето на порт, прочитането на клиента, отварянето на стрима, прочитането на байтовете, става всичко на по един ред. Също и енкодинга, за който ще сложим using system.text, виждали сте го. Енкодинг класовете ни помагат да обръщаме байтове в текст и текст в байтове, без да го правим ръчно. Аз ще взема UTF-8, който е директно ще ми даде UTF-8 енкодинг. И тук мога да кажа примерно get, сега само да видим как беше, getString, чудесно, има този метод. Какво прави getString? GetString взима масив от байтове. Аз мога да му дам request bytes. Но според вас това достатъчно ли? Какви проблеми биха могли да възникнат? Ето да го сложим в един string request. Какви проблеми биха могли да възникнат, ако аз му дам директно масива от тези 100 000 байта? Първо няма да ги прочета, ако идват още. Добре. Друго. Точно така. Какъв проблем предизвиква това, че ще продължи до края на масива да ги обръща? Тоест той няма да знае къде да спре. Той ще се опита 100 000 байтове ще се опита да ги конвертира към стринг. Обаче от един момент нататък ние ще сме прочели примерно една стандартна заявка има около 2-3 000 байта. Даже може би си и много. Останалите 98 000 байта ще бъдат нули. Тъй като стандартно в масива ще бъдат нули. И това нещо няма да може да ги конвертира адекватно. Затова тук, освен масива, трябва да дадем и колко байта, или от кой индекс започвам от нулата, и колко на брой байта всъщност има адекватни в този request bytes. Ние този брой вече го знаем. Той е read bytes. Така. Read bytes. Прочетените байтове. Така. И хайде да спрем демото до тук. За да видим какво успяхме да постигнем, като аз ще изкарам на конзолата стандартно, като отделяме нещо, е така с равнота, примерно искам да сложа 80 равнота или 70 равнота. Пиша на конзолата 70 равнота на един ред, след което пиша на конзолата string result, т.е. request-а, който съм получил. И приключвам до тук работата с този клиент. Излизам от юзинга, излизам от WildCycle, влизам отново тук и ще чакам следващия клиент, който дойде. За да мога отново да изпиша това. Общо взето, получените заявки, които имам по HTTP, всъщност тук дори не говорим за HTTP. Никъде не го споменаваме. Каквото и данни да ми бъдат изпратени по TCP, ако аз мога да ги конвертирам към UTF-8, нали тези байтове, които получавам, каквито ще да са, може FTP, SMTP, може дори просто TCP последователност от байтове, аз ще ги прочета и ще ги изкарам на конзолата, ако успея да ги конвертирам към string. Все още не говорим за HTTP. Говорим за HTTP в момента, в който започнем този string да го разделяме на нови редове, да го разделяме на части, да го разделяме на хедери и на тяло. Тогава започваме да говорим за абстракцията HTTP. До този момент нямаме HTTP, но аз все пак ще изпратя такава заявка. Пускаме програмата. Ако не гръмне, значи сме успели да отворим порта, успели сме да се закачим и няма друга програма, която да ползва същия порт.
Какво би станало, ако имаше друга програма? Пускам втори път същата програма, която ще се опита да се закачи за същия порт. Първата ми програма успя, втората ми програма хвърли ето този exception. Понякога в програмирането е хубаво нарочно да карате програмата да гърми, за да виждате как изглежда тя, когато се случи определено нещо. Тъй като не изстрелваме така ядрени ракети, няма проблеми да счупим нещо, нали, да видим exception и така нататък. Пускате програмата, накарате я нарочно да гърми, просто за да знаете каква е грешката. Да знаете следващия път, като видите тази грешка, only one usage of each socket is permitted, че става въпрос за това, че порта ви вече е зает. Както ние вече го взехме веднъж и се опитахме втори път. Добре, в момента моята програма работи. Какво означава това? Означава, че ако отида и напиша localhost, две точки, 1, 2, 3, 4, 5, т.е. изрично специфицирам порта, който съм си избрал, вижте какво ще стане. Първо, браузъра отвори страницата. А забележете каква е грешката обаче. Empty response, т.е. това не е стандартната грешка, адреса не е намерен или нали, не мога да се конектна. Това е грешка, която означава успях да се конектна, обаче не получих никаква информация. Т.е. веднага е затворена връзката. Браузъра си е подал информацията, както би направил всеки път, изплюе на TCP връзката, всичките данни ги е райтнал, обаче отсреща веднага му е казал благодаря и нали, TCP конекцията е затворена. Как разбирам, че наистина браузъра си изпратил информацията? Ами, ето информацията, която браузъра е изпратил. Другите не ги гледайте, след малко ще обсъдим. Всъщност, защо не ги гледаме? Те са същата заявка, просто браузъра се опитал няколко пъти да направи едно и също. Мислейки си, че ако първи път не е станало заради, случва се, да се е загубил нещо, като пакет или цялата заявка, пробва втори път, пробва трети път, колко пъти е пробвал там, 4-5 пъти и е решил повече няма да се пробвам, явно няма да се получат нещата, връщам тази грешка на потребителя и приключваме. Вижте какво ми е пратил браузъра. Това е суровата информация, която обаче аз от байтове съм интерпретирал като текст. Пратил ми е get, slash, http, хоста, localhost, 1, 2, 3, 4, 5. Пратил ми е информация за себе си, ето user agent-а, тук е казал някъде, че е Chrome. Connection keep alive, той се пробва за 1-1, ма ние няма да стане при нас. Accept казва предпочитам ето такива и такива типове данни, ако можеш да ми върнеш. Казва предпочитам компресия, ако можеш да върнеш компресирано, ние няма да можем, разбира се. И настройките на потребителя са английски, примерно. И това ми е пратил той. Точно така, това е изпратено от браузера с негов код. Доста по-сложен от този, но изпратил отново с някаква write операция, а ние успяхме да прочетем с тези редове, които тук сме написали. Рано смислените редове са new TCP listener, start, дай ми клиент, accept TCP, дай ми неговия стрим, прочети няколко байта или напълни този буфер, доколкото успееш, и от напълнения буфер от тези байтове ми направи символен низ. Това направихме. Тези, колко това са 5-6 реда, реално, за тях седи доста по-сложна логика. Абсолютно подлежи на дебъг. Ако искате, влизате ето тук. Штрак. Натискате F5. Даже много добре се ориентирате, защото наистина е хубаво тези неща да си ги пробвате вкъщи. Например, да видите какво има в този. Да, ето е грешката от преди малко. Ясно е, че трябва да затворим едното приложение, за да го стартираме пак. Порта се използва вече. Така. Shift F5 спираме. Натискаме си F5. Сега. Не спираме още тук, защото няма клиент. Нали? Не сме влезли в този Accept TCP Listener. Аз пак ще отворя това. И така. Влизаме тук. Как изглеждат request bytes? Поначало нормално, пълно с нули. Как изглеждат след изпълнението на този ред? Натискаме F10. Прочел съм 447 байта. Какво имаме тук? Имаме байтове до 447. След което стандартно този буфер ще остана празен. Малко ще скролваме. Така можем да си разгледаме. Кой байт, може да видите кой байт в ASCII таблицата, примерно как изглежда или как се интерпретира. И от тук от един момент нататък започват нулите.
След това натискаме F10. Подавам този request byte, казвам 0, казвам 447 байта има в този масив. И оп, какво получихме? Ей това нещо, това ми е символния низ. Ние реално и на конзолата може да го видим след малко, тъй като той ще бъде изписан. Или знаете, примерно, като дадете на дадена променлива, особено ако е стрингова, може да разглеждате по различни начини. Може да видите като XML, като JSON, като HTML, тези неща ще ги използваме по-натам в курса, може и като текст. И ако натиснете тук лупичката, ви изкача. Е така в малко по-четим вид. Можете с новите редове да ги, нали, да рапва текста, можете без и така нататък. Общо взето сме получили това. Това ни го е пратил браузър и ние сме го прочели. Сега, ние пишем го на конзолата, приключваме тук, затваря се стрима, юзинга го затваря, приключваме и браузъра остава, както се казва, с пръз в уста, защото не е получил от нас респонс. И дава съответно тази грешка. Сега, нека да си поекспериментираме малко с писането. Нека, сега вече така и така имаме този стрим, да се опитаме, окей, нека да го изпишем на конзолата, това не пречи да го изписваме на конзолата, но нека да се опитаме да върнем някакъв отговор. Аз ще направя един string response, може и string builder, и в този response аз ще напиша това, което искам да върна на браузър. Сега, аз трябва да му върна, правя го нарочно string, тъй като казахме HTTP-то е текстов протокол. Аз обаче не мога да му върна какво да е. Аз трябва да спазвам вече приетите правила. Аз трябва да му върна текста, който да бъде написан по този начин. Трябва да спазвам тези правила. Ако му върна някаква глупост, познайте какво ще стане. Нали? Нека първо да направим връщането, после ще се върнем на тази променлива и ще направим да изглежда адекватно като респонс. Но как от символен низ получавам масив от байтове, които трябва да върна обратно в стрима? Ами, последния начин. Отново енкодинг, отново UTF-8, само че вместо getString, познайте, сега ще има getbytes. Да, getbytes, на който getbytes му даваме string. И аз му давам този респонс. Той ми връща масив от байтове. Тук е специално за колегата. Response bytes. Така, какво правя с тези response bytes? Ами, райтвам ги в стрима. Виждате, четенето е доста по-приятно от писането, винаги е така. Write. И в write-а какво давате? Давате масив от байтове, response bytes. Response bytes, точно така. Започваме от 0 и колко байта даваме? Точно така, колкото байта има в този response bytes. Нали, тук вече нямаме буфер, тук се връща толкова на брой масив, толкова голям, колкото този метод е създал. Така че тук вече нямаме проблеми с буферирането. Така. И това е. Само че вижте сега какво ще стане. Пускаме моята програма, ще спрем старата. Пускаме програмата с Ctrl F5. Идваме и зареждаме тук. Така. Оп, друга грешка вече. Не empty response, а invalid HTTP response. Тоест, прочел е вече какво сме пратили, видял, че е глупост и веднага казва invalid HTTP response, тъй като това не спазва протокола, не спазва HTTP протокол и правилата. Трябва да му върнем такова нещо. Трябва да му кажем на първия ред HTTP. Версията ли? Не, защото ние сме 1.0 и без друго. Ние не поддържаме Keep Alive, така че ние му казваме простичко 1.0. Не можем повече, това са ни възможностите на този етап. И тук казваме някакъв код, който да върнем. Примерно 200. И тук окей, стандартно. Казах ви, може да си напишете всякаква глупост, няма значение, но нека да спазваме правилата. Така. След това, задължителен нов ред. Вярвам, че са ви учили новите редове, как се правят. Environment.newline. Защо? Защото .NET Core е система, която може да я рънете и на други операционни системи. Може да рънете на Linux, на Mac и така нататък. Тоест този наш
веб сервер, ако сега го взема, карам го в Linux и го рънна, ще работи по същия начин. И ще работи тези Accept TCP client, ще поиска от Linux клиент, ще поиска от Linux порт. Тоест тази комуникация е имплементирана да работи и с Windows-ките възможности, и с Linux-ките. И ние, за щастие, като C-Sharp програмисти, използваме тези възможности на едно такова високо абстрактно ниво, каквото е TCP Listener. Така, да се върнем тук. Environment New Line, защо? Защото на едни, примерно на Windows, новия ред, сега тук няма да можем да го видим, но новия ред примерно е slash r slash n. На Linux е slash n, примерно на Mac е slash n slash r и така нататък. Всяка операционна система, това е по наследство, си избрала да си слага новите редове по нейния си начин. Тоест да интерпретира тази последователност от специални байтове като нов ред по различен начин. Затова ние правиме това нещо. Сега, истината тук е, че не е важно операционната система каква е, така че това ви го показвам като добра практика винаги, когато имате нов ред, да ползвате това нещо. Но ползвайте това нещо, ако пишете в файлове. Когато работим с HTTP, новият ред няма да е новия ред на операционната система, а ще използваме точно специфициран знак за нов ред. И този знак за нов ред ще бъде slash r, slash n. Всеки път ще използваме това нещо. Така. Тъй като браузърите и сервера няма значение на каква операционна система са, те трябва винаги да си комуникират по общи правила. Така. Мисля, че това беше. Може да е само slash n, но ще си проличи след малко. Нека за сега да пишем това. Може да си изкарате новия ред като констант. Ето тук да кажеш така. Const string new line, за да го сменим после new line, да го сменим после само на едно място. Ето така ще го напишем тук и ще си го ползваме. Ето тук. Това е единственото изключение, в което зашивате някакъв конкретен new line символи. Всички останали environment new line. Така, слагаме нов ред след хедера. Нека да пробваме пак какво ще стане. Затваряме това. Така, стартираме си сервера, зареждаме си страницата. Оп! Зареди се нещо. Зареди се нещо празно. Сега вижте, даже браузъра е възприял това нещо като валидна заявка. Показва какъв request е пратил. Абсолютно също това, което виждате тук, ще го видите и на конзолата. Абсолютно същите редове, абсолютно същия начин направено. Така. Пратил ни и втора заявка. Преценил е, че сме истински сайт. И когато прецени, че сме истински сайт, той иска от нас един специален файл favicon.ico. Този файл всъщност представлява тези картинки тук. Това, примерно, логото на софтуер и така нататък. Този файл е нещо като специален файл и се намира на този адрес. Или поне браузъра не го иска на този адрес. Ние нямаме такъв файл и, познайте, върнали сме му празно нещо. Но първата заявка е важна. Също на нея сме върнали празно. Дори не виждаме хедерите. Нямаме, обикновено имаме request и response хедери. Тук имаме само request хедерите. И браузъра няма какви response хедери да покаже. Просто защото ние принтираме само единствено този заглавен ред. Но той е абсолютно достатъчно очевидно, за да може браузъра да възприеме нашата заявка и нашия респонс. И вижте, дори е разбрал, че му връщаме 200 ОК. Ако му върнем, примерно, друг статус код 201, примерно, create. Ще ви изложа дали е това, но не е толкова важно. Така. Ще го стартираме наново, понеже го затворихме. Така, отиваме в браузъра, localhost, така. Оп, F12 ще натиснем. Така, F5. И забележете, статус кода е 201 created. Тоест той вече възприел от нашия пръв ред необходимата му информация, за да разбере статус кода. Сега, нека да сложим още неща тук. Нека да сложим малко хедери. Слагаме едно плюсче и ето тук, примерно, ще слагаме следващия ред, който със сигурност трябва също да завършва с new line. Какъв да е хедера? Примерно, това можем да му върнем. Хайде да си откраднем от тук някаква информация. Можем да му върнем информация за сервер. Кажем сервер, две точки, my custom сервер, версия 1.0, примерно. Така,
И сега това нещо би трябвало да бъде възприето като валиден хедър. Затваряме това. Пускаме. Отваряме тук. Отваряме това и оп, единственият response header, който съм върнал е server my custom header. Вече можем да говорим за HTTP. Вече факта, че ние използваме правилата на HTTP, го правят HTTP. Тоест, че спазваме изискванията за, за HTTP. Това го прави HTTP. Затова наричаме HTTP протокол от най-високо ниво. От ниво, което ние тук може да си измислим дори друг протокол. Ако искате две устройства, могат да си комуникират, но тогава другото устройство няма да е браузър, а ще е друга наша програма. По абсолютно измислени от нас правила. Могат да си разменят каквито си искат данни, каквито си искат правила. Но в случая, понеже използваме браузър, трябва да се съобразяваме с тези правила в HTTP. Добре. Нека да върнем данни. Нека да върнем някакъв HTML. Тоест, това е окей, връщаме някакви хедери, ама за потребителя много-много не му дреме за тези хедери. Той иска да види някакъв резултат браузър да му нарисува нещо. За целта, две важни неща трябва да се случат. Първото е да си направим още един хедър. С Ctrl-C и Ctrl-V мога да дублицирам реда. И да кажем Content Length. И да кажем, ще ти дам, примерно, 20 символа. След което слагаме нов ред. Така. След което слагаме, а тук плюс сме забравили, след което слагаме още един нов ред. Познайте какво правим? Слагаме тези два реда, да, които ще отделят хедър частта от бодито, което сега ще го прати отделно. Сега, бодито ми трябва да е поне 20 символа дълго. Ще ви покажа какво ще стане, ако не е. Примерно, айде да върнем някакъв H1, hello, примерно user. И да затворим този H1. Това не знам колко символа са, но можем да ги селектираме и да ги преброим. Или просто ще отворим един notepad. Плюс плюс. Ето е казва, е тук. Е тук отдолу, селектирали сме. А, точно 20 сме ги направили. Добре, айде ще ги направим 30. Така, за да ви покажа какво ще стане просто. Затваряме си програмата. И пускаме. Зареждам. Оп, fail. Content length mismatch. Тоест, казал съм му, ще ти дам 30 символа, дал съм му 20 и съм затворил съм стрима заради този юзинг. И браузърът се чуди, нали, какво става? Аз съм прочел 20 байта, пък ти си ми казал, че ми пратиш 30. Това е грешка. И затова той не иска нищо да визуализира. Решава нищо да не покаже и ако има грешка, вие може да се видите само единствено в F12. Да, ето тук в статус. Сега, ако махна юзинга, също може би ще се получи нещо интересно, не съм пробвал. Е така, само това без юзинга, след малко ще го върнем. Знаете, че такива скоби може да слагаме под път и над път, нали? Може да сложим още такива скоби, ако искате, да си ги отваряме и затваряме където искаме. Тоест това тук не ни пречи в кода, искам да кажа. Пускаме си програмата, просто имаме стрим без юзинг. Затваряме това. Стартирани си програмата. Сега, рефрешвам отново тази страница. Вижте какво стана. Съвсем друго поведение. Показах hello user, обаче вижте горе какво става. Цикли, върти, чак. Това се случва много често, когато сте го виждали в други програми и приложения, когато не се е прочела цялата информация. Визуализирал е каквото и докъдето е успял, обаче чака още нещо. Чака още, примерно, сървъра му го изписал до половината, казал му е чака още малко и той седи и чака и върти. Може би след 3 секунди ще се откаже и ще каже, ще прекъсне връзката сам. Самия браузър ще прекъсне връзката, тъй като не е много ефективно да държи отворени връзки в някакви такива странни сървъри като нашия, които не му връщат всичката информация, както са обещали. Ще видим, а нека го оставим кога ще се откаже. През това време, ето затова юзингът в този случай е доста полезен, тъй като автоматично приключим ли работата тук с този блок, сам казва dispose, а dispose сам казва close и сам затваря стрима. Затова виждате, че има различно поведение. Още си цикли, браво, упорит. Така, и затова тук трябва винаги това, което изписваме, да съвпада контент лента, за да знае браузъра съответно колко ще му дадем като данни. В случая контент лента съвпада с размера на символния низ, тъй като нямам странни символи. Нали? Това се интерпретира като еднобайтов символен низ, 20 символа, 20 байта. Ако имах някакви китайски символи,
Или, примерно, да я знам, някакви по-странни такива, не знам, може да, да сложим други, те тогава можем да ги вземем с, примерно, UTF-8 или под някакъв друг енкодинг и да го дадем с по-голям content length. Затова content length-а няма да го слагаме от тук нататък като 20, а ще изкараме това, което искаме да напишем, response body, ето така като отделен, ето така, а като отделна променлива, тук ще го сложим и ето тук ще слагаме, може е така с тези новите стрингове, мисля, че ги познавате, ще казваме размера, примерно, или дори може да го конвертираме към байт масив и да видим колко е голямо и да вземем размера на байтовете. Но тъй като е прост стринг, съвпада дължината на стринга с броя байтове, които ще върнем тук. Така, двата нови реда ето ги тук, за които говорихме по-рано в лекцията. Всеки ред завършва с newline, всеки хедър си е на собствен ред с ключ, две точки стойност. Първия ред е малко по-специален от респонса и body-то си е body. Каквото напишете, това е. Така, още цикли, чудесно, само че аз ще го затворя и ще го спра. И ще пусна пак програмата. Ето така. И ще отворя localhost 1, 2, 3, 4, 5. Оп, вече спря, вече не цикли, получил е 20 байта, които е очаквал, дори ми ги е визуализирал като HTML. Сега, също малко напред ще скочим от презентацията, но не е проблем, защото после просто ще прескочим слайда. Ако дадем в хедера при респонса, специфицираме контент тайпа, тогава можем да накараме браузъра това, което му даваме, да го интерпретира по малко по-различен начин. Ако му кажа, примерно, content type text slash HTML, това е дефолтно и по подразбиране, той така или иначе, без да му го даваме, го предположи. Да. Не заради head, не заради таговете, просто това е стандартно. Все пак е браузър, трябва да показва HTML. Но ако му кажа text.plain с абсолютно всичко друго същото, само единствено слагайки този хедър, вижте как този хедър ще промени поведението на браузъра. Затваряме това нещо. Ctrl F5. Идваме тук и рефрешваме. Забележете сега. Няма HTML, няма хединги, няма нищо. Върна ми обикновен чист текст. Вече това не го интерпретира като HTML. Не го изпълнява, не го рисува. Не го възприема като HTML. Възприема го като текст. Защо? Ами отново хедъра. Този хедър промени цялото поведение на браузъра. Този единствен ред. И тук вече ще ви оставя този код под някаква форма, защото искам да си поекспериментирате. Имаме още неща от лекцията, не се приготвите да тръгвате, но говоря като цяло ще ви оставя кода да вкъщи да си поекспериментирате с някакви неща. Сложете си други хедери, с location, 301 redirect, пробайте се различни неща, слагайте, сменяйте, вижте как ще реагира браузъра на вашите промени тук. Тоест, вие едновременно вие сте това, което генерира отговора. Вие избирате какво да получи браузъра и после гледайте как той реагира на това нещо. Каква грешка връща? Връща ли грешка? Рендерира ли? Визуализира ли? Какво ще стане, ако му каже примерно image PNG? Това е валиден MIME type, валиден content type. Какво ще направи? Това е един експеримент. Аз лично не знам какво ще направи, защото не съм го тествал, но е много хубаво. Ето, опитва се да ви го нарисува като картинка, но не му се получава, защото тези байтове, които тук сте му дали, той не може да ги интерпретира като валидни PNG байтове. Но, ако отворите като JSON също, можем и JSON да върнем, разбира се, тогава може би ще го визуализира малко по-красиво, PDF и така нататък. Но ако тук изплюете байтовете от една картинка, която сте записали като файл, ето ви домашно, ако се чуете какво да правите. Сложете си една картинка от тук, прочетете я като байтове, като файл и върнете картинката във вашия сервер. Ето ви задача за домашно. Накарайте тук не да се връща response body, а още веднъж извикайте write, когато сте изписали хедерите. Втория write е изпишете байтовете на картинката. И вижте, Chrome ще ви нарисува ли картинката, която сте прочели. Това е нещо като хубав експеримент. Ето такива дема. Може самия си измисляте домашно, когато няма дадено, съответно да си правите някакви неща. Чувъркането, нали, промяната на нещо, да виждате какво се получава, това е нещо, което според мен най-много остава в главата ви, защото като го пипнете, промените го, щупи ви се, нали, няма нищо страшно в това да се щупи. Най-лесно се запомни и научава. Така. Кода сигурно ще го пратим. Хайде да видим сега какво имаме още в слайдовете, което сме казали и нещо, което не сме казали.
за да не оставяме неща, които така са останали. Нещо важно. HTML формите. Доколко знаете HTML всъщност? Знаете ли форма? Така, знаете форма. Мога ли тогава направо да започна от формата и да направя следното нещо? От тук нататък всички експерименти, които ще правим, ще ги правим в нашия веб сервер. Ще го накараме нашия веб сервер да върне една форма. Стандартна HTML форма. В тази форма ще сложи едно input поле. Типа му ще използвам единични кавички, за да не се занимавам с escaping. Типа на полето ми ще е текст. Name му ще е примерно, какво ще събираме? Примерно tweet. Tweet-ове. И трябва ли ни друго? Placeholder може да сложим и други такива съответно лигавщини, които можем съответно браузъра да ги интерпретира. Така. И ще сложим още едно input поленце. Това са стандартни тагове, щом сте ги учили чудесно. Type submit. Това е. Ние със сигурност много пъти ще правим, много форми ще правим такива за вас от тук нататък. И за изпита ще имате форми, и за нататък като учим в курса, така че и да не сте ги разбрали. Така, и submit, и формичка. Сега, махаме text plain или image png и си връщаме отново text slash html. Така, затваряме това нещо и пускаме програмата. Отваряме си приложението, зареждаме го и получаваме очаквано форма. Tweet, тук сме го бъркали, но няма значение. Тази форма може да я попълним. Примерно да напишем Hello Students и да цъкнем Submit. Така. Това, което е важното тук. Значи форма знаете какво е. Submit бутона я изпраща. Тази форма няма други атрибути, даже няма никакви атрибути. Няма метод, няма action. И тук влизат в сила стандартните дефолтни атрибути. Какви са стандартните дефолтни атрибути? Когато нямате action, пращате данните на текущия линк. Action ви дава възможност да кажете, прати ми данните примерно на welcome form адреса или на някакъв прилонещо такова. Ако кажете action, ако не кажете action, пращате тези данни на текущия адрес. Ако текущия адрес е localhost, ще ги пратите на localhost. Така, друго метод. Сега, забележете при метода какво се получава. Метода стандартно дефолтно е get. Когато не напиша метод или напиша метод равно на get, къде отиват моите данни? Ще се върнем тук, ще презаредим. Оп, попълваме. Данните, които съм пратил, отиват в адреса горе. Така наречения query string. Query string е онази част от адреса. Виждали сте го на хиляди сайтове, които сте отваряли, но не знам дали сте обръщали внимание преди. Имате една въпросителна. Много важен символ, след който символ започват така наречените key value pairs или променлива и стойност, които служат за това да изпратите и да дадете някаква информация. В случая, след моята въпросителна имам tweet равно и тази стойност тук. След малко ще видим защо са тези проценти. Те не са толкова важни в момента. Това е информацията, която аз съм попълнил тук в това поленце и tweet е какво? Името на input полето. Откъде е това tweet? Не си го измислил. Взе го от тук. С благодарение на тези input полета, на чието име давам, аз мога после, когато получа тази информация, да разбера и да прочета само тази променлива, в случая, ако я наречем променлива, tweet. Така. Или забележете как изглежда заявката. Заявката ми продължава да бъде get. Заявката ми продължава да няма body. Но данните, които са ми изпратени, ги получавам в адреса тук. Не ги получавам като хедър. Това също е много важно и малко объркващо, когато човек за първи път се сблъсква. Получавам информацията ето тук заедно с адреса. Тук имам пътя. Ако имахме slash welcome, slash contact form, slash каквото и да е, въпросителна, тук получавам цялата част до края, заедно с всички други поленца. Ако, примерно, сложим и още едно поле, примерно, ако не описваме типа, то ще е по подразбиране текст, но ще му сложа name, примерно name. Ако имам две полета,
ще рестартираме само. Малко е досадно. Като пишем web приложения, също ще трябва да рестартираме при всяка промяна. Но, това е положението. И тук пишем tweet. Hello. А тук в дясно си пише името. И сега забележете горе как изглежда вече адреса. Tweet е равно на hello, name е равно на Ники. Нали? Това поле и това поле влязоха, обаче когато влизат през get, те влизат в адреса. Сами се досещате, че когато правя логин, регистрация или пращам по-големи данни, въобще не е ефективно да въобще не е security оправдано да пращам юзернейма и паролата тук горе. Представете си, че това ми е юзернейма, примерно Ники, а това ми е паролата, примерно. Нали, оп, веднага ще светне юзернейма и паролата и ако някой гледа, не е хубаво. Затова са измислили втори начин на изпращане на данните, който се нарича POST. Ако сложим на метода, на формата, метода на формата да е POST, пак ви връщаме тук, вижте къде се изпратиха при GET отново. При GET се изпратиха данните тук, горе в това. Това е един от източниците на информация. По-натам, като учим ASP.NET Core, ще видим, че има много източници на информация. Хедерите, URL-а и бодито. Като източници, за, от които да съберем неща за ASP.NET Core, когато искаме да четем тези неща. Нещо много яко в ASP.NET Core, което май сте виждали, е, че когато си правите методите вътре, може да си кръстите променливата на метода tweet и name и автоматично ще ги получите като параметър. Това работи. Нека да стигнем до там, ще видите колко много удобства има самия фреймворк. Така, какво става ако сменим формата на POST? Пускаме си същото приложение, зареждаме си, формата изглежда по същия начин. Само че сега като напиша hello и тук напиша пак Ники и цъкна submit, а само че ще ви го покажа върху, ето тук, върху празен адрес, за да не се обърквате и натисна submit, забележете, че горе адреса остана празен. Обаче данните отидоха на сървъра. Къде са данните на сървъра? В, точно така, в бодито. Ето ми го бодито. Виждате ли? И ето го първия ред служебния, ето ги всичките редове с хедерите, които изплюва хрома, ето го празния ред, за който ви споменах и до края на заявката в тези 21 байта, които е казал хрома, че ще прати, той ми е изпратил тази информация, която аз преди имах горе в адреса. Това е разликата между GET и POST основна. Тази информация не идва в адреса, както беше преди малко, а си идва отделно и никой няма вижда. Но аз мога да си прочета това нещо, да си прочета бодито и отново да си прочета тази информация. Просто ще я търся на друго място. Така. Това е съществената фундаментална разлика и хубавото е, че видяхме тази съществена фундаментална разлика на практика в нашата собствена форма, в нашия собствен сервер. И видяхме директно какво е пратил суровия вид на заявката, която е пратил Chrome. Да. Абсолютно по същия начин ще се вижда. Разликата при HTTPS е, че пътувайки тази информация няма да изглежда така, както я виждаш. Тя ще пътува в някакви байтове нечетими. Но когато стигне до дестинацията си, тя ще бъде обърната до това. Така че разликата е само начина по който информацията се моделира и трансформира преди да стигне до... Но винаги, ние винаги, без значение HTTP или HTTPS, винаги ще използваме тези правила тук. Няма разлика. Затова не обръщам и толкова внимание на HTTPS. Така. Това е за формите. Адреса, на който искате да пратите. Ние ще правим много форми, не се притеснявайте. Метода, ето get. Get-а се праща горе. При post. Ето тук в тялото на заявката. Имате си го и на слайда. Имате си го и в кода, може да си го упражните вкъщи. Друго, което ми прати Хрома, което беше интересно, ето тук той ми прати този автоматично content type. Това е специална стойност, която означава пратил съм ти данните, но описани по такъв начин, както бих ти ги дал горе в адреса. Това горе-долу означава. Form URL encoded. URL беше това. URL ми ги дава и като URL тук, но без пътя. Само тия данни. Има и други начини да се пратят. Form data и така нататък. Ще ги задълбавим по-натам. Така, това го видяхме. Това го видяхме, хедера току-що. Разделителя между данните е този end. End да разделя данните, а всяка една данна, ако я наречем така, има ключ и стойност. Ключ и стойност.
Като си правим нашия веб сервер, после това нещо ние ще си го парсваме. Ще сплитваме по това, после ще сплитваме по-равно и ще ги слагаме в едно дикшенари, за да може после да си ги достъпваме лесно. Но може би това ще го почнете на упражненията, а може би последващия път с вас, като започнем да попишем по нашия код. Сега, набързичко, не искам да ви задържа много, тъй като ние минахме това, което трябваше да минем. Всъщност основните неща ги направихме и сървъра си направихме и така нататък. Малко за URL-а, който ви е познат, но нека да го минем като материал, за да знам, че няма пропуски и че не сте пропуснали нещо от това. URL-а е онзи символен низ, който указва точният път до даден ресурс. Всеки един ресурс в интернет има точно определен адрес. В този адрес има всичко, което е необходимо, за да може вашата заявка да достигне до дестинацията си. И всъщност всичко, което има в URL-а, е достатъчно за всяка една програма да разбере какво искате да направите. Първата много важна част е протокола отпред. Ние ще боравим с HTTP и HTTPS. Но протокола отпред при URL адресите не се ограничава само до HTTP протокола. Може да бъде FTP, може да бъде TCP, по-скоро WS от WebSocket. Това ще правим с вас малко по-натам също. WS означава искам да се конектна към този сервер, който по-надясно съм описал, но искам да се конектна по WebSocket протокола, който е доста по-различен от HTTP. И ще го учим и него. След това, две точки, две наклонени черти винаги седят, те са разделител. След това пишете домейна, IP адреса, субдомейна, въобще целият URL, целият домейн адрес. judge.softonibg, gmail, 127.001 или IP-то са важни, тук се напишат. След това пишете две точки и номера на порта. Сега, ще се върна само за малко на моя сървър, да ви покажа ние до сега как го достъпвахме. С две точки, 1, 2, 3, 4, 5. Обаче, ако аз избера да използвам порт 80, стига да е свободен на моята машина, най-вероятно е, ако имате Skype, махнете го, тъй като той използва порт 80, но ако нямате Skype, не би трябвало този порт да е зет от някоя друга програма. Ако си пусна и не гръмне, току-що се закачих за порт 80. И тъй като порт 80 е стандартен порт за HTTP, вече мога да достъпвам моето приложение без порт. Директно localhost. И вече localhost без порта ми отваря това нещо. Вече 1, 2, 3, 4, 5 няма да работи, защото никой не слуша на този порт. Ще цикли, цикли, цикли и ще каже Error Connection Refused, което вече наистина означава, че никой от срещната страна няма на този порт. Това е тази грешка, тя е малко по-различна. Ако кажа на порт 80, дали ще го каже или не, няма никакво значение, защото порт 80 е стандарт, той го изяжда се едно като номерче. Така, може да имате порт, може да нямате порт. След това имате път. Пътя е от края на порта или края на домейна с наклонените черти до въпросителната. Ако нямате въпросителна, до края на това, което сте написали. След това имате въпросителна, която разделя пътя от query string. Query string е именно тази част, която преди малко ви показах, тук я няма. Query string е това нещо, което имате горе в адреса, когато сте пратили GET заявка. Ето това нещо е query string, което, ако е по заявката, въобще го няма горе. Така. И имате едно трето нещо, последно нещо, което е доста интересно. Нарича се HTML link, anchor или фрагмент. Това е нещо, което е линк в самата страница вътре. Този фрагмент сървъра не го получава, не го използва и не може да го разбере. Браузъра не му го праща. Но това е нещо, което може да ви локира при една по-дълга страница вътре в самата страница. Примерно, вижте Wikipedia, стандартна, айде да вземем ето тази статия, казахме, че е хубава. Ето тук ще отворим референции. Така, цъкам на референции. Вижте адреса какъв е. Нещо, домейн, някакъв път, хаштаг референции. Хаштаг референции, Wikipedia сервера няма да го получи, но браузъра ще вземе този хаштаг референции и ще бръкне, ще намери вътре в страницата, има ли някъде елемент, който има ID, който се казва references. ID-то е нещото, заради което браузъра знае, че трябва да ви прати точно
точно тук. Ако дам този линк, отворим го и го дам примерно някой от вас и той го отвори, ще му се отвори не от началото страницата, а точно на тази част от страницата, където започва този референс. Това е работа на браузъра. Ако няма този хаштаг, страницата ни ще се отвори от начало. Тук е изключително в Wikipedia статиите, изключително добър пример, защото те са много дълги обикновено и те не се стараят да ги разделят на отделни страници, а колкото има като информация, изплюват на една страница. И обикновено за това се получават такива дълги неща. Така. Това е идеята всъщност на фрагмента. Query стринга се намира след въпросителната, разделена е с end. End да разделя отделните компоненти и всеки един компонент вътре е ключ и стойност, разделен с равно. Тоест, това е една променлива, след едно, това е втора променлива. Наистина може да ги разглеждате като променливи, защото горе-долу това им е идеята. Пък и по-натам в ASP.NET Core курса ще ги използваме наистина като истински променливи в методи. String name, string color ще получим purple, примерно, за color. Така. Друго важно. URL енкодинга. Може би сте виждали, че ако отворите една статия, примерно, нека да отворим една българска статия, за България. Ето тази статия. Сега, вижте хрома как ви я визуализира. Това обаче не е истинската репрезентация на този адрес. Хрома ви го визуализира така, за да е удобно за крайния потребител. Обаче ние сме девелопери и трябва да знаем нещо, което сега научаваме, а именно, че когато имаме не латински символи, не някой от там от основните символи, всеки друг символ се конвертира, се енкодва. Тоест, истински адрес е това нещо, което виждате. Истински адрес е bg.wikipedia.org/wiki/ е това нещо. Какво е това нещо? URL енкоднато. А какво е? По-конкретно какво е? Това нещо е по специален начин описано, последователност, тук може да видите. Това е всъщност UTF-8 байтове. UTF-8 байтове, които обаче всъщност са написани просто с такъв като символни низове. Процент D0 означава байта D0. Байта D0 колко е? 16 по D плюс 0. Нали? Байта D91 е 9 по 16 плюс 1. Учили ли сте конвертиране в бройни системи? Common лекциите. Така. Е, това е. Значи това са байтовете, просто написани в текстов формат. Сега, понеже използваме UTF-8, той може да има еднобайтови, двубайтови. Когато имаме кирилица, пък и тук е очевидно, че е така, всеки един от тези байтове, всеки два байта означава един символ. Тук важат тези правила от преди малко, които ви показах в UTF-8. Нали? Ето този байт D0 започва с 1-1-0. Това D0. Ако го видите как изглежда като в двоична бройна система, то ще започва като 1-1-0. След това ще има някакви байтове, след това ще има ето това нещо. И от тези два символа ще се комбинират правилата в UTF и ще бъде извадено едно число от 1 до 2000, което ще бръкне и ще каже, опа, това е голямата буква Б. Това е Лъгария. Нали? Това нещо означава. За това нещо така се енкодват. Всичко, освен числата, малките латински и големите латински букви, понякога и някои изключения, тиренца и плюсове или интервали, те може да не се енкоднат, но по стандарт всичко, освен малките и големите латински букви и цифрите, се енкодва. Примерно, енкодинга също е много важен, когато искаме в URL адреса да сложим, примерно, някакви специални символи, като наклонена черта. Не мога горе в, примерно, в query стринга, примерно, name равно, и да сложа наклонена черта. Защо? Ами защото няма да знае, примерно, сървъра, това част от адреса ли е, не е ли част от адреса. Или ако искам name ми да е равен на въпросител на Ники, тая въпросител на какво прави тук, нали? Нали? Да, защо не е тук или какво се обърква се? Затова всеки един символ, особено ето тези, които виждате тук, тези специални символи имат някакво предназначение,
това го видяхме, това го знаем, това го знаем. Плюс означава интервал, клюмбата, тези неща ще използваме, когато пращаме масиви в URL адреса и така нататък. Всички тези символи трябва да се ескейпнат. Ние не се грижим за ескейпинга, браузъра го ескейпва от клиентска гледна точка. Обаче, ние се грижим да го обърнем обратно, когато получаваме данните. Защото ако аз дойда тук, попълня си примерно Ники, обаче го напиша на кирилица и го изпратя, познайте какви са ми данните. Ето такива са. Няма Ники. Ако сега това го прочета като стринг, няма да получа стринга Ники, а ще получа стринга процент, 26%, 23%, 10%, 5%, 3% и така нататък, и така нататък. Тоест, една от целите и работите, които ще трябва да направим, а за да направим истински HTTP сервер, е да URL unencodнем това нещо. За щастие, има метод. Разбира се, че има метод, както всяко нещо. URL decode, .NET Core пишете. Ще видите какво точно там се ползваше. Не ги помня на изуст, винаги си ги... Web Utility. Ще ви го оставя като коментар, че ако искате да се упражните вкъщи. Web Utility. URL decode. Ако искате на ръка да си ги правите, още по-добре. И разбира се, повече упражнение. Сега, за упражнение, за вкъщи също, реквеста си го пърснете. Правилата, които го учихме днес. Това е по-хубаво упражнение, от това не знам. Прочетете първия ред, вижте какво има на него. Хедерите, сложете ги в едно дикшенари. Прочетете бодито. URL енкоднете го. Изкарите едно дикшенари. Ключ, стойност, ако имате формичка. Е, това нещо го направете на дикшенари. В дикшенарито не да пише tweet и проценти, а tweet равно на ники, примерно. Да. Тези неща, това е страхотно упражнение. Сигурно ще научите чрез практика правилата на HTTP, просто парсвайки ги сами. Ако не го направите, най-вероятно и ще ви го направи на упражненията, което също е хубава практика. Това е процент. Понякога процента е един символ, понякога един символ е с 2%. Казахме заради UTF-8. Вижте Наков. Той винаги обича да се слага на примери. Ето тук Наков, всяка буква е по 2 байта. Вижте обаче, тук има тиренце и накрая софтуни, който е по 1 байт. И тиренцето е 1 байт. Обаче вижте, това е може би китайски или японски символ. Няма как да го разпознаеш, защото не знам, но това нещо е 3 байта. Както пише в тази статия, тук е описано всъщност кога се използва 1, 2 и 3 байта. При 2 байта обикновено са кирилица, гръцките и така нататък. При 3 байта са необходими примерно за повечето китайски, японски и корейски символи. И 4 байта вече са съвсем изчанчените символи. Така че този символ за това се намира. Този процент е 788 и B1 е ето така последователност от 3 байта, което прави 24 бита и те се интерпретират тези 24 бита като този конкретен символ, който тук е визуализиран. Така, валидни URL-и и невалидни URL-и, може вече да се досетите и сами. Всичко, в което не се ескейпнати специалните символи, са невалидни. Не се подвеждайте по начина, по който ги визуализира Google. Той ви ги визуализира така, че да са удобни и разпознаваеми, но истината не е така. Ето един пример за използване на get параметър. Това нещо, ако го отворим на нов таб, благодарение на get параметъра Google ще знае какво търсене да направи. България Wiki. Това е един от параметрите горе. Ако не му дам параметър, няма да разбере какво търси. Ето ви употреба. Всичко, което искате да остане горе в параметър и когато искате да дадете линка на някой, това е едно от правилата, и той да отвори същата страница, която ви отваряте, тогава го слагате винаги в get. Това е едно от предназначенията. Тук в самия адрес е описано не само кой сайт искам да отворя, а и какво искам прямо да се потърси, ако отварям Google. Така. Да видим да не изпускаме още нещо. MIME тайповете са тези неща, които сървъра праща, когато дава данни. Content type. Това е MIME type. Нарича се MIME по исторически причини, просто защото едно време се е ползвал основно за имейл комуникация, нали, когато праща някакви данни. Само че Multi-Purpose Internet Mail Extensions, в случая никакъв имейл нямаме, но пак ги наричаме MIME тайпове.
MIME-тайпа служи и примерно когато браузъра праща някаква информация, да опише какво точно изпраща. Ако праща файл, също може да го опише и така нататък. За файловете ще имаме и отделни части от лекции, ще говорим повече. Ето тук имаме MIME-тайп, който е бил PDF и затова Chrome е визуализирал PDF. Content type и Content Disposition. Content type е най-важното, за да се разбере какъв е типа. Той може да има различни стойности, само ще скоча до тях да ви покажа. Примерно, връщаме HTML, текст HTML. Връщаме текст plain, това означава текст. Текст XML връщаме, означава, че връщаме XML. По-интересни за нас са, примерно, JSON. JSON, на съжаление, не е текст JSON. Така са го измислили. Application JSON, това значи JSON. Image PNG, GIF, JPEG, това са картинки. Когато изпращате мултимедия друга, например видео, video/mp4 или audio/mp3, когато изпращате PDF, application/pdf. Така. И още едно нещо, което ще ви покажа с демо, за да го запомните по-лесно. Content Disposition Header. Този header служи, когато искаме да върнем файл. Виждали сте понякога, когато отваряте даден web ресурс, не ви се връща HTML страница, а директно ви се подава файл. Можем да го направим изключително лесно и в нашия веб сервер, само и единствено с един header. Content Disposition header и тук спазваме следния синтаксис. Казвам attachment, точка и запетая, filename равно на. Filename служи да подскажа на браузъра какво име да даде на файла. Разбира се, потребителя може да го сейвне като друго име, но примерно ще го кръстим index.html. Сега, само тази промяна, нека да видим как се отразява на нашия сервер. Този хедър служи да подскаже на браузъра, че работим вече с файл. Подавам му файл. Не искам да ми го визуализира. Той пак е HTML, но не искам да го покаже на потребителя и да го накара да го свали. Така, стартираме сервера и отваряме localhost без порт. Хоп! Така. Който е забелязал по-наблюдателен, долу веднага изкочи този файл. Тук нищо не се промени, нищо не се визуализира, но за сметка на това в downloads се появи index.html, който ако го отворя, аз е стандартен файл, нали, HTML, който сме дали, просто записан в файл. Автоматично го сейва. Директно, без да ме пита. Ето какво има в този файл. Има това, което ние сме върнали в бодито. Така. Това казва, бодито ти е файл, с такова име го запиши. Понякога, зависи тук, не мога да ви кажа сигурно с кога браузър решава да ви пита дали да го сейва. Може би когато е localhost, той приема, че е доверен този файл и винаги го записва. Може би от настройката на браузър. Но ако ви дам .exe файл в нелокален адрес, най-вероятно ще ви пита, нали, няколко пъти, дори може да не ви даде по подразбиране. Но понеже е localhost, той има доверие, че ние си го... Нали, обикновено, когато отваряте localhost, отваряте ваш продукт. Ваш сайт. Дали може да го направиш винаги да пита? Ами, може би можеш да си поиграеш този header. Може би имаш едно inline, тук, което можеш да пуснеш, но то по-скоро ще визуализира файла, вместо да ти го свали. Да, тук ще го визуализира. Не мога да ти кажа дали можеш да го контролираш с хедър. Може и да не можеш, често казвам. Не ми се е налагало. Обикновено решава клиента какво ще прави с файла и браузъра му. Нали, ти не би трябвало да имаш контрол върху това, дали файла директно ще му го сейвне, защото ако пък ти искаш директно да му го сейвне, може да му вкараш някой неприятен файл. Така. Така е, но браузъра преди всичко те предпазва. Да. Има курс, има много, много начини, по които браузъра ви предпазва и ние ще ги видим по-натам. Така, това е за Content Disposition. HTTP request-а, разгледайте си ги слайдовете, но ние вече ги видяхме тези неща. Това е синтаксиса, get, post. Аз затова ви казах, че понякога в презентациите ще скачаме малко по-напред. Това е друг пример. Така, статус кодовете. Много важно нещо, също набързо. Статус кодовете казахме, че започват от 100 и завършват до 500 и нещо. Статус кода определя резултата от заявката. Най-популярният статус код е 200. Окей, това означава
Получих информацията, всичко е наред. Когато статус кода ви започва с единица, т.е. 100 и нещо, това обикновено е някакъв системен статус код, който се използва между браузър и сървъра, за да се разберат нещо помежду си. Примерно, 100 continue означава, че може тази заявка да бъде пратена в, или резултат от нея да бъде пратена в друга заявка. Или switching protocols означава, че ви искате HTTP 1.1, сървъра ви връща, ви скача към 2.0 или ви връща към WebSocket и свичвате протокола, по който работите. Всичко, което това са служебни неща с 100, които започват и много по-рядко се налага ние да ги имплементираме. Което започва с 200 обаче означава статус код за успех. Примерно 200 OK е най-стандартният. 201 created се връща обикновено, когато правите put или post заявка към Web API, към RESTful API. И обикновено там са специфицирани статус кодовете да не са 200 OK, а 201 created, т.е. сървър ви казва създадох го, имам го вече в базата записано примерно и по този начин ви отговаря с празен response body. С 300 започват така наречените редиректи. Показвам ви веднага един пример. Нещо също, с което може да си поиграете. Примерно, 307, какво беше? Moved, не permanently, а беше moved temporary. Да, текста казах и няма значение. 307 казва на браузъра. Този адрес, който в момента отваряш, го пренасочи веднага към някой друг адрес. Как казвате към кой адрес? Отново с header. Header location. Ако върнете 307, имате location, примерно към google.com, чудесно, нека това да бъде, тогава няма body, няма header и нищо не го интересува. Браузър директно ви праща към google.com. Сега ще ви покажа. Това е комбинацията от този статус код 307 moved и location header. Така, идваме тук. Отваряме си localhost. Нарочно го отварям в друг таб, да видите. Натискам Enter. И оп, скочихме на google.com. Това е този редирект. Сега F12, ако натиснете, ще видите същото поведение, само че, опа, с повече информация. Ето, вижте какво се случи. Първо съм отворил localhost, той е върнал 307, после съм отворил google.com, той е върнал 301, той пак ме е редиректнал към www.google.com. Т.е. Google са решили да ме върнат към www. И тогава вече съм получил 200. Т.е. преди да стигна до www.google.com, аз съм минал през localhost, през google.com и после ме препратил към този адрес. Още един пример за редирект. Само че 301 е permanent редирект. Затова, т.е. редирект, който не би трябвало никога да се променя. Т.е. цял живот би трябвало да се редиректва така. И затова браузъра ми, понеже вече преди е минавал през този адрес и знае, че той е редиректва permanently, не го е питал. Директно извадил респонс от кеша. Но ето тук цялата заявка. Пуснали сме 307. Ето ни го респонс. Хем, вижте сега, ние правим много мизерия едновременно. Content length, връщаме body, връщаме content disposition attachment, обаче явно с по-голям приоритет е 307 и location. Така. Добре, и 400 започват някакви грешки на сървъра, на клиента, извинявайте. 400 bad request, 404 not found. Ако отворите нещо, което го няма на сървъра, или той прецени, че го няма, той връща 404 not found. 404 може да ви върне и HTML. Например, ако отворите softuni.bg/ някаква глупост, така, забележете. Респонса е 404. Той е лош, червен, нали, и хрома го разбира като грешка. Но, not found. Но, освен всичко друго, сме върнали и HTML. Възможно е да върнете и 400 и респонс. Когато искате да визуализирате някаква приятна страница за потребителя. Така. 403 е forbidden, 401 unauthorized. Самите им имена разбирате какво правят, какво означават, ако някой не се е логнал, примерно и така нататък. 500 започват грешките и най-неприятните за нас като програмисти грешки, които не ви пожелавам много да виждате, но с 500 примерно най-популярната такава грешка е грешка на сървъра. Нещо, което ние exception примерно ако получим или някаква грешка, която се е случила на сървъра, ние я връщаме директно като 500. Пак можем да имаме HTML, пак може да визуализираме някаква информация, но обикновено тази информация е свързана с някакъв exception, някаква грешка. Ако
Ако ексепшените в конзолните приложения, с които до сега сте работили, се изписват на конзолата, то ексепшените в web приложенията се изписват като HTML. Това е сериозна разлика, която ще се сблъскаме също малко по-натам. Има едно много готино, аз всеки път го показвам на тази лекция. Си го разгледате вкъщи. Cats, HTTP, Status, Codes. Всеки един статус код направен на котка. Примерно 404. Къде е? Ето го. Not found. Примерно. Разгледайте ги едно по едно. Горе-долу, визуално, ако сте, нали, човек, който визуално помни, ще ви е лесно да запомните статус кодовете. Основните, искате, не искате, с опита и с... после в практиката ще ги научите. 404, 500, 200 и това са такива стандартни. Има някои, които аз не ги помня, не се стара. Примерно 414. Айде, това е малко по-стандартно, 400 и... опитам се намеря нещо по-странно. 421, мисля Direct Request. Това никога не ми се случва. Например, предните две, как да е? Request URI to long, ако ми пратите много дълъг get, ще го получите. Ама това никога не ми се случва, например, на мене. Teapot. Да, имаше едно топ, по-скоро шега. Някакъв, наистина, teapot нещо си. Някаква първоаприлска шега са направили, вкарали се го. Вкарали се го и после, веднъж като го вкараш, ето го, I'm a teapot. И веднъж като вкараш такава шега в стандарта, после не мога да я махнеш толкова лесно, защото някакви хора имплементират тези неща. И така, разгледайте ги. Ето Switching Protocols. Continue. Интересни са, вижте ги едно по едно. Сега да не губим много време. Така сигурно ще запомните по-лесно и статус кодовете. Тук са важни не конкретните статус кодове, а категориите. 1, 2, 3, 4 и 5, какво започват с тях. Така. Пример за Response, Redirection, ние направихме за вас един, Location и 301, 307 или 302. Един от тези статус кодове плюс комбинацията с Location header. Content Type показах ви, връщане на файлове, Content Disposition показах ви, Attachment. Всички тези неща ще ви ги оставя в кода, който ще го качим с колегите, като ще закоментирам Redirect-а и Content Disposition-а. Ще го оставя в работещо състояние, 200 ОК, okay, за да можете да почнете да се експериментирате вкъщи върху нещо работещо. Само ще го проверя дали бачка всичко. На порт 70, ако не тръгне на порта, на който искате, съответно ще си го, ето тук, поста, ще си смените порта просто. Така. Пробайте Content Disposition, редиректа си го, пробайте как реагира и общо взето, това е. Какво ни предстои само да ви кажа? Следващата на упражнението с Иво ще преговорите това, което направихме днес и ще го разширите. Ако вкъщи не сте се упражнили да парснете реквеста и да направите някакъв респонс, който е... Респонса ви даже, все пак учили 100 ОП, респонса ви е хубаво да е някакъв клас, да има типове, това нещо 200 да не идва като число, да идва от някаква енумерация, тая енумерация се вади, това е окей. Okay. Всичко това нещо, ние сме го написали по най-балъмския начин в един метод, нали, даже юзинга ни е в повече. Изкарайте си го като отделни класове, като HTTP request, response, parser си напишете. Тия неща вече, знайки и имайки този код, и на база на знанията на HTTP си ги напишете. Ако имате и времето, вържете, след като направите парсването, вържете това нещо с NT Framework. Направете. Това е малко по-адванс задачка, но направете отварянето на тази страница да ви листва в HTML таблица данните от таблица в SQL. Много би трябвало да е доста просто. Дърпате данните от SQL с NT Framework, форичвате, генерирате една таблица. Даже направете го, за да видите колко ще ви е неприятно форичването, за да може после пък да оцените view engine-ите. Тоест, вижте как един string builder напишете, как генерирате сами таблица по най-грозния възможен начин с String Builder. Това, което направихме тук. За да може после в View Engine да видите как това нещо се прави много приятно, като комбинация между C-Sharp и HTML. Но за да стигнете от там, всяко нещо трябва да сте минали по гадния път, за да го оцените. Така. Ето, това са много примери ви дадох за неща, които може да направите вкъщи, тъй като няма домашно.
ако имате времето и желанието. Ако не, съм сигурен, че по-важните от тях Иво ще ви ги направи на упражнението. Следващия път ще учим, ще покажем как това нещо в момента може да обработва само по един потребител в един момент. Ако искам, ако вляза 10 потребителя, познайте, първия ще седи, ще изчака, втория ще почне тогава, чак тогава третия като приключи. И ако сложи един thread sleep, ето ви още едно упражнение, ще ви го закоментирам. Thread.sleep, което изкуствено забавя с 10 секунди примерно това. Пуснете един тап, втори тап, трети тап и четвърти тап и вижте какво става. Първият тап се зарежда 10 секунди, вторият тап тогава едва започва следващите 10 секунди и чака на 40-та секунда ще ви се зареди четвъртият тап. В следващата лекция ще видим как това нещо да го избегнем, т.е. как нашия сървър може да работи многонишково. Ще учим Async Await, ще видим какво става, ако не е многонишково, нали, какъв е проблема. Един от проблемите е това. На последващата лекция ще продължим днешната лекция, ще учим малко по-адванст HTML, HTTP. Ще учим бисквитки, как да ги пазим, как да ги връщаме, как да ги парсваме и ще си поиграем с Session Management. Т.е. ще поговорим как избягваме проблема с stateless варианта на HTTP, т.е. пак ще говорим за HTTP. Всичко ще се върти около един и същи код, който ще пишем и тук и на упражнения. Ще го качим някъде в GitHub и там ще се намира винаги актуалната версия след всяка една лекция. Въпроси събрали ли сте? Има няколко. Айде набързо ще опитам да ви отговоря. Ще оставим някой за Иво и той да ви отговаря на въпроси. Ще отговоря тези с по-високите оценки, всички с минус едно. За грешките мисля, че сме говорили. Това е някакъв ситуационен въпрос. Защо TCP Listener? Изгледайте лекцията Internet Explained и ще разберете защо TCP Listener. А къде отиде HTTP-то? HTTP-то, пак казвам, си зависи от нас. Ето ви го HTTP-то. Има вградена обработка на HTTP, обаче аз не я ползвам умишлено. Всичко, което правя е string. Единствено стъпвам върху TCP. Нищо друго на готово не ползвам, което не е малко. TCP ли се използва най-често? Да, има два протокола. TCP, основни за обмен на информация, и UDP. В игрите се използва понякога UDP. При стрима, когато гледате YouTube, се използва UDP. При UDP не се прави валидация на пакетите. Каквото дошло, дошло. Ако някой пиксел от видеото, което гледате, липсва, голяма работа. Или някой, примерно, байт от музиката, която слушате, липсва, плеера ще го замаже. Нали, там не е важно. Но при TCP-то имате 100% сигурност, че каквото сте пратили, ще го получите. Затова TCP-то е малко по-бавен. Тези неща, разликата между TCP и UDP е има също в тази лекция, която ви казах. Затова и изгледайте и нея. Ако екстендваме този код в бъдещите лекции, по-добре да го сложим в един клас. Да, разбийте си го на класове, Иво ще ви го разбие, най-вероятно ще го направи по-качествено. Тук идеята не беше да се учим на качество, а да го подкараме и да го тестваме в браузъра и да е минимално, минималистично като код. Нали? За да можете да се упражнявате върху него. String Builder при всички положения трябва да ползвате. Сега тези плюсове, които правя, знаете, не са правилни. String Builder при всички положения. UDP протокола, казахме, ползва се, пак гледайте тази лекция. Ще качим кода като приключим. Що моя браузър Sven Zevka Localhost в Aficon прави още един за фонд CSS. Може да имате някое старо приложение, което да е запомнило нещо, браузъра да си е решил или вие да имате фонд CSS в респонса, който връщате във вашия HTML. Може много причини, не би трябвало обикновено. Трябва само една заявка към Localhost и една към Aficon, която даже и тя не би трябвало да я правим, а тя се прави. Добре. Ако имате въпроси по това, запишете си ги, пуснете ги в слайдото, Иво ще ви ги отговори, или ако Иво не иска да ви ги отговори, аз ще ви ги отговоря на лекцията в четвъртък и с вас ще се видим отново в 6 часа в четвъртък. И аз ви благодаря, чао!